да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Молим Те, Отче святи и праведни, погледи милостиво над нас, грешните човеци, помилвай ни, приеми ни такива, каквито сме, заради жертвата на Твоя Син, заради смъртта на Божия Агнец. Господи, ние се събираме в това събрание заради нуждите на Божия народ. Тук са дошли хора с различни нужди и проблеми. Ти си вездесъщ Бог и знаеш всичко преди да са дошли тук, но ние те молиме да ни дадеш дух на покаяние, дух на смирение, дух на вяра и злей върху нас, Господи, да се доближим по-близко до Теб, защото Ти искаш уния, които идват при Теб, да вярват, че Ти богато възнаграждаваш уния, които Те търсят. Ние Те търсиме, за да ни благословиш, да ни помилваш, да ни насърчиш, да ни утешиш и да ни изцериш и благословиш с всякакви духовни и материални благословения, от които има нужда всяка човешка душа. Господи, молим Те да опазиш това събрание от атаките на противника, нападналия ангел и на неговите бесове, да опазиш това събрание от слугите на дявола. Господи, да опазиш братите и сестрите, които са искали да дойдат на това събрание, но са по болничните легла, по домовете, не могат да дойдат там, където са, докосни ги, изпълни ги със силата си, Душе святи, утеши ги и цери ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Душе святи, да ръководиш това събрание. Молиме Те, Исусе Христе, Сине Божи, и за Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим, а ние четеме Божието Слово, че закона бе даден чрез Мойсей, а благодата и истината чрез Господа Исуса Христа. И затова, Господи Исус, се обръщаме към Теб. Благодат ни дай за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане и благодат за действие и сила на Святия Дух, за да стават в това събрание и церения, чудеса и знамения. Говори, Души святи, според Твоето обещание, че в тия събрания ще имаме и небесна телевизия, и Ти ще разкриваш, ще изобличаваш греха, ще утешаваш и ще насърчават уния, които търсят Божието лице. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани Свята Троица, един Бог в три лица. В името на Отца и Сина и Святия Дух молим всичко това. Амин. Да, може да седнете. Сто 179-та песен. Стани, о душо моя, и викни към Господа. Божий дар.
И човеците не смеят да се обърнат към Бога, не смеят да извикат. Но въпреки всичко, човешката душа е християнка и във време на беди сме свидетели как дори атеисти, безбожници викат «Милост Господи!» В момент на
атака в момент на такъв е случай с един мой приятел, брат Златан, атеист, безбожник, който се е заканвал. На времето е бил на фронта, че като се върне от фронта, щел да избие всички попове. Това му било желанието да избие всички свещеници. Защото лъжели народа. Пратили го да хване език, да хване пленник с една група войници. Било непрогледна, тъмна, мрачна нощ. Обаче германците ги открили, осветили ги с прожектори и станало като ден. И като ги запердашат и казва, аз съм в една лека канавка, там са се скрил си, натискам главата към калта, за да мога да се скрия. Обаче германецът ме е видял, ме е каската и ме цели с картечницата и куршумите удрат по каската. Дрън, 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 дрън. И само един-два сантиметра по-ниско, ако беше навел, ще да ми пробие главата. Обаче в този момент, казва, смелия Златан се разтрепера като листо и вика, без да знам какво говоря, аз атеиста и безбожника, извиках, света Богородица, ако ме извадиш от този ад, цяла вечност ще ти давам курбан. Биха германците, угасиха това прожекторите, нема дръскотина по мен. И го питам, и сега даде ли курбана? Бе, къв курбан бе? Курбаници са за Стария Завет. Ма, какво значи курбан? Оброк. Обречено на Бога. Ти си обрекал на фронта, че като се върнеш, ще говориш за това, което сега на мен ми го разказваш. Трябва да ходиш и да говориш какво Господ е направил с тебе. И аз съм сигурен, че ако сме искрени, ако сме искрени, в живота на всеки човек има такива моменти, когато волю-неволю вика олеле. Нали, некои викат мамо, ама други викат Боже, Господи, милост! И Господ ги е избавил. Това иска Господ. Той не е много далече, казва апостол Павел. Защото некои не го представят, че е много далече. Нали, евреите считат, че той е на небето, в Отче наш също се казва, че е на небето и че той е, жилището му е някъде много далече над някои там галактики. Обаче апостол казва, че той е до нас и че най-интересното е, че е и в нас. Защото живота, това е Христос. Оттегли ли се живота от нас, отдръпна ли се Господ, от нас идва смъртта, а смъртта е в Сатана. И то е възкресението и живота. И затова, колкото и да сме грешни, Той затова е дошъл, не е дошъл за праведните, а за грешните, да спаси погиналото. Писанието казва, че не е праведен нито един. А он, който казва, че не е сгрешил, мами себе си първо. Истината не е в него. А и отгоре на това прави Бога лъжец, защото Бог казва, че няма праведен ни един. И единствен Той е праведен, Господ е праведен. Но Той е много милостив, много жалостив, прати Сина Си, за да умре на Голгота на кръста, за да може, да може всеки грешник, който желае, да дойде при Него и да усети Неговата прегръдка. Много християни са усетили Христовата прегръдка и много има, които пък искат да усетят тая прегръдка и те ще я усетят, когато напълно му се доверят. И понеже има спорове, разправи и кой прав, кой крив. Сега преди малко говорих с един младеж, ученик 10-ти клас. Ще спаси ли Господ фанатиците, които мразят останалите християни? Ами мисля, че си ги спаси, защото ще погледна на тях като на деца или на ученици в първо отделение и ще ги помилва заради ревността им, заради Господа. Но те си мислят, че са ревности за Господа, защото отчел там някаква книга, че небето ще бъдат само православните, няма да има нито един католик, нито един протестант, защото
20 и не знам кое си правило, казвало с такива с католици, апостолско правило, католици да не поздравяваме, протестанти да не говорим с тях, да не общуваме. Обаче този човек, който го е говорил и го е писал, явно не е наясно, че по време на апостолите не е имало нито католици, нито протестанти, нито православни. Не е имало нито православни, нито католици, нито... Какви имаше по времето на първите на апостоли? Ученици Христови! Ученици Христови, които в Антиохия се нарекоха какви? Православни? Християни! Католици ли се нарекоха? Християни се нарекоха. А те имена си ги служиха човеците. Няма, а това е апостолско правило. Какво е това апостолско правило? Апостолите ли го направи? Затова такива, как да отговоря на това момче? Такива фанатици, предполагам, че Господ ще ги спаси, защото заради ревността си. Но той гледа на тех като на малки деца. Нема да има нито един католик в небето, нито един, само те, че се шият там. Иван Николов и неговите приятели. Трябва да ви кажа, да, Иван Николов, той е известен, той, нали, аз, ние се познаваме с баща му, ходил съм им на гости. Истински християни православни са и Бог ги милва и ги обича. Затова искам да ви кажа да не се настройвате срещу тех, понеже една сестра ми се обажда, еми не мога да взема причастие от православната църква, защото съм ходила в евангелска църква. Ма как не можеш бе, сестро? Кой ти каза? Ами така пише тук Иван Николов. Неговия баща ме покани на гости. И знаете ли колко ревностно християнско православно семейство? Той беше свещеник, баща ми каза, на молитва, сина му, дъщеря му, зет му, внуците, наредиха се на една редица, на изток се обръщат, почват да се молят с заучени молитви, нали, с тия писани молитви. Обаче има помазание. Аз съм там между тех и чувствам присъствие и помазание. Макар че с него говорихме преди това, той, нали, се изказва, че освен православните никой няма да влезе в небе. И накрая след разговора ни, ми даде един пример и казва, брат Петре, кой е най-високият върх на планетата? Викам Еверест. Видя ли? Еверест, това е православието. А католиците, това са черни върхи. Къде такива върхи? Еверест е православие. И въпреки това Бог ги благославя и ги милва и ги изпълва със сила. Но когато съм тука, тая сила, аз се чувствам пак да извинява Иван Николов. Не е верно това. Това, което той говори, че това апостолско правило, къде го измислихте това апостолско правило? Тогава не е имало ни католици, ни протестанти. Апостолско правило, 24-то ли, не знам кой си, ако отидеш в католическа църква, край с тебе. Ако влезеш в евангелска църква да чуеш една, край с тебе, свършено е. Какво е това? Плаши ме хората. А тук какво казва? Приближаваш до царя. Искай най-добри неща. Но много хора ги е страх да искат. Оплашени са, грешни са. Ми грешни сме, има някой да не е грешен. Покажете ми един, дето не е грешен. Некой не е грешен, да кажем от управниците там. Има ли такъв? Няма. Няма. Библията казва, че всички са грешиха. И затова тая песен, аз вярвам, че тя е дадена от Святия Дух, ни кани да приближим до Христа, да се доближим до Него и да му кажем, това ме боли, това искам, не ми върви работата, не ми върви семейството, не мога да се ожена, не мога да се омъжа или нещо друго, бизнеса пропада, Господи, кажи му, не бой се, Той иска да чуе от Тебе, защото Ти си Негово чадо, Ти си Негово дете. За съжаление има бащи, които не искат да чуят децата си. Има и майки, които не искат да видят децата си. Такива са вече, ама не при животните. Вижте, не е така. И така, искайте най-добри неща. Сега, когато ще се молиме, искайте най-добри неща. Това, което ви е най-необходимо.
Ако имаш нужда от утешение, Господ има начин да те утеши, ако си разгневен. Ако имаш нужда от изцеление, Той е универсален лекар. Докосналите до теб става здрав и няма проблем. И за тази прегръдка, за която пише в тази песен, Исус каза на Никодим: не може да влезеш в Небесното царство, ако не се родиш отгоре, ако не се родиш свише. И тоя Израилев учител каза: как може това да стане, стар човек да влезе в утробата на майка си и да се роди втори път? Ти си Израилев учител и не знаеш ли това? Горе ще отиде само оня, който е слезнал отгоре, който е дошъл отгоре, който е роден отгоре, който е новороден, така наречен в евангелските църкви, се нарича новорождение. Това новорождение трябва да го изпита и православни, и католики, и протестанти. Ако не го изживее, ако няма това новорождение, няма да влезе в небето. Колкото и голем фанатик да е, няма да стане. Трябва да се роди отгоре, да стане ново творение. И сега Димчо ще ме пресече и ще кажа: ти познаваш ли някой, който да се е променил и да е станал ново творение? Ти познаваш ли такива, дето да са станали? Аз познавам такива, които се промениха, които повярваха, които от атеисти станаха християни. Но пак се борят в този свят. Казвам това, защото много хора се отчаиват от това, че се грешават всеки ден. Препъват се, падат, ядосват се, карат се, нервират се. Защо е така? Защото живеем в един грешен свят. Един свят, който е, тая сестра я нема, ме сънувала, че съм седнал отгоре на морето и си седа. Седа на водата, със седа и си седа. И кой как тръгне към тебе, потъва, вика и пропада. А ти седиш и пет пари не даваш на водата, отгоре си седиш. Това е света. Със своите съблазни, изкушения. Един брат Димитър мъча се, вика, да не греша. Сутрин казвам: няма да се нервирам, до към обед. Бам, почва да се карам с работници. Няма да удумвам хората. Айде, дойде небе, я виж това, какво ще кажеш за него, ти, какво ти е мнението? Айде, почвам. И се моля и викам: Господи, не мога да се опазя. Не можеш, разбира се, ако Господ не те опази, невъзможно е за човек. И сънувам, вика, че аз съм го казал това пример, които не са го чули. Намирам се пред храм паметника Александър Невски и площада тече една кал. И аз искам да мина, да отида до Света София, обаче няма къде и да стъпа, кал. И си нацапах обувките, нацапах си панталоните и се ядосвам. И минах вече там на тротуара. Обаче като погледнах другите хора, пляскат и скалта, пляскат и целите, и лицата им, и дрехите им, всичко в кал. И Господ ми преговори в съня: сине, за това не можеш да се опазиш, защото виж къде ходиш, виж къде вървиш. Но аз се забелязвам, че ти се стараеш да стъпиш там, където е чисто. Да опазиш краката си, да опазиш дрехите си. Стараеш се. Така че и вие, които се притеснявате: не мога, еми не можеш, защото има дразнители. Не можеш, защото хората срещу тебе са на духа на Антихриста и той е дух на Антихриста, те муши и те тормози и те кара да те изкара от равновесие. Кажете вие сега една песен. 546. Велики Боже! Oh,
И казаха българите, ние бехме четирима души, не бехме, не помна, или толкова четирима души, да изпеят една песен и ние изпяхме тая песен. И когато започнахме да я пеят, американската делегация се изправи на крака и застанаха мирно. После ни казаха, че това е бивш химн на Съединените щати. Бивш, но сега не е. Някога е бил химн на Съединените щати. И са прославили Бога, и работите са вървели. И като почнем да отбутваме, след това отидахме в Израел и предложихме да изпеем една песен. И почваме да пееме. Първия добре, втория добре, третия добре и четвъртия, като казахме за Спасителя, и като не, не, млъквайте и не млъквайте. Защо? Защо бе, евреи? Те ни слушат. Хилда, Йосиф, защо? Защо не го приемате? Защо? Когато той за вас е умрял, за евреи, за българи, за гърци, за китайци, за руснаци, за украинци, за всички, за американци, той е умрял. И вижте какво е... Той срещу какъв стих скочиха. Кога Спасителя с любов и милост съзрав сред бедност и сред нищета, кога го видя пак на кръста с горещ, разпнат за греховете на света, разпнат за греховете на евреите, разпнат за грехове на българи, когато това проумееме българите, тогава работите ще тръгнат. Когато разберем, че за нашите грехове е платено, само че иска да отидем при Него и да кажем милост Господи. Защото сърдъце, не сърдъце, 200 000 българи, кръвта им вика за отмъщение. На 9 септември до 51-2 са избити 200 000. И тук сега, понеже Иван Николов ми е приятел,
и е против католиците, искам да го попитам, Иване, ти можеш ли да се сравняваш с Евгений Босилков? Един католик от Русе, който му казва тук държавна сигурност, ще признае, че си агент на белгийското разузнаване. И той казва, не мога да признаеш, защото не съм агент. Ама няма значение, иначе ще те ликвидираме, ще обесим. Обесете ме. Сестра му идва и му казва, абе кажи, че си бил агент да останеш жив. Бе. Ще кажа, че съм агент и ще съблазна моите там братя и сестри. И сега е, щом той агент, отиде и работата. Значи, как да вярваме? Води се война да се спаси. Русе го познава, благочестив, добър човек, много добър, християнин, проповедник. Държи се с любов към православни, към евангелисти. И сега този дух там в Русе продължава. На Великден се събират и празнуват православни, католици и протестанти заедно на площада. Заедно. Той е дух на любов към тех. И успяват да се съгласат нашето министерство, така наречено на правосъдието. Какво е това правосъдие? Да осъдиш на смърт невинен човек. Това правосъдие ли? Да осъждаш невинни хора на смърт. Успяват и решават българите да го осъдат на доживотен затвор. И когато отиват при него, адвокатите му казват, радвай се, Евгений, няма да има смъртна присъда. Той казва, усмихва се и казва, ще има, ще има. Защото Исус тая нощ ми се яви на сън и ми каза, утре си при мене. И на другия ден идва съобщение от Москва, Евгений Босилков да бъде разстрелян. Това е истината. Такава е истината. Ама сега кръвта на Евгений Босилков вика пред Бога и казва, българи, къде сте? Опомнете се. Ма не само неговът. Ми колко християни, колко свещеници са избити. По най-жесток начин. По най-жесток. Аз знам за един, от саранци са го вързали за един мотор и са го влачили. Влачили са го 2 км. Накрая са го залели с бензин и са го изгорили. А некъв човек беше вързал едно куче и го е вързил на мотора и го е влачил и цяла България се надигна тоя, какъв е този жесток човек да влачи кучето, а свещеника. А свещеника, защото се молил за войните и благословил войните. Ами те са българи тия войни. Те са българи, ама кръвта на тия хора вика за отмъщение. Какво трябва да направим е да тръгнат работи в България? Да дойдеме под кръста. Да дойдеме и да викнеме, смили си за нас, Господи. Ти си умрял за България. Ти си умрял за България. Това е пътя. Това е начина. Православни са страдали. Прочетете си изтезаван заради вярата от Харалан Попов. Там атеистите не са правили разлика. На остров Персин православни, католици, даже имало католически монахини. Там в студа се замръзвали. Не са правили разликата. И кой настройва едни срещу други християните в България? Кой? Христос ли? Духа на Христос ли? Святия Дух ли ги настройва? Антихристите! Те това искат. Те това искат. Изящи са едни и други. Разпнат за греховете на света. Разпнат е за България. За нас. И така, ние сме събрани в Неговото име. Нека да кажем всичко, което ни боли на Исус. Да изпеем 570-та песен. 570. Всичко кажи на Исуса. Се твой баща, сълзи да се лея, недей, недей, робта, никога не забравя.
Твой своите чада, но в любов и води към светли небеса. Стич покажи на Исуса, всичко с любов му кажи. Слънце за теб се изгре и се изчезнат сълзи. Скрижите налита и мъртвите кежи, отговарят тежа, не те отпърнят и добри. Любов те води към светли небеса. Всичко кажи на Исуса, всичко с любов му кажи. Слънце за теб ще изгре. Вяра погледни, ти погледни на Исуса, осне сега погледни, слънце за теб ще изгре. И ще изчезнат сълзи. Много пъти губиме мир, губиме веселба, защото не искаме да погледнеме на кръста. Не искаме да погледнеме на кръста, а когато имаме проблеми и се обърнеме и погледнеме на кръста и погледнеме на Исус и извикаме към Него, идва мир в душите ни, идва разрешаване на проблемите. Но вместо това, за съжаление, българският народ, вместо да викне към кръста, тича при врачки, тича при гледачки, тича при екстрасенси, при гадатели, тича където няма да го намери. Там са погрешните адреси, които дявола праща човеците. Праща човеците. Чета една много интересна книга. Един баща говори на сина си и му казва: чадо, дявола много обича да говори с хората. Много обича. Обича да им говори, примерно, за пари. Как може да спечелят милиони пари? И почва да ги учи какво да направят, за да могат да спечелят пари. И те почват и тръгват по акъла му и си съсипат живота. Съсипат си живота. И накрая има Били Грейм, един пример, отива при един милиардер в Америка, в Тексас и казва: абе ти, каквото пожелаеш, можеш да имаш, пълен си с пари, милиардер си. Щастлив ли си, бе, човек? Не съм. Защо, бе? Пропилях си живота да броя пари. Цел живот броя пари ми. Само броя пари. И живота не видех кога толкова е кът, че не разбрах какво става. Отива при една много известна артистка, където и ръкопляскат, бис, викат да излезне. Абе, жена, щастлива ли си? Не. След всяко представление, след всяко представление, ме напада тъга, мъка за пропиляния ми живот.
няма никъде да намерите щастието, ако не дойдете под кръста. Това го е казал, не знам кой, един велик, ако не се лъжа, Балзак или друг френски писател. И той казва, всички пътища към щастието водят до едно и също място. И то се нарича разочарование. И когато дойде времето да издъхнеме, ще бъдем разочаровани, че сме тичали по тия пътища и сме търсили щастието. А има едни човеци, които казват, ние сме най-щастливите хора на света. Защо? Защото намерихме щастието. Намерихме щастието. Може да сме бедни, може да сме сиромаси, може да нямаме пари. Може да ядеме хлеб и лук и пак да сме щастливи. Защото тие, които ядат печени агнета и печени прасета, то им стане бахтън и после не се чувстват щастливи. Но когато Господ докосне некои, когато Господ се открие на некои, когато светлината го освети, Божията светлина, тогава той разбира къде е щастлив. Тогава разбира. До тогава се лута наляво, надесно, търси тук, търси там. И Бог прати сина си да дойде тук на тая земя, да ни каже къде е истината, но човеците вземаха, че го разпънаха и го убиха. Днеска по изключение няма да време наред, защото ще прочетеме за Възкресението на Лазар. Нали, ние не вървим по календара, но такива събития, Цветница, Лазаров ден, ще ги отбелезваме. Нали, утре също ще говорим по това великия вход на Спасителя в Йерусалим. И така, Иоанна 11 глава. Един човек на име Лазар от Витания, от селото на Марта и на сестра и Мария, боледуваше, а Мария, чието брат Лазар беше болен, бе онази, която помаза Господа с миро и изтри нозете му с косата си. И тъй сестрите пратиха до него да му кажат, Господи, ето този, когото любише болен. А Исус каза, като чу това рече, тази болест не е смъртоносна, но е за Божия слава, за да се прослави Божия син чрез нея. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. Тогава, откак чу, че бил болен, престоя два дни на мястото, където се намираш. А след това каза на учениците, да отидеме пак в Юдея. Казаха му ученици, учителю, сега юдеите искаха да те убият с камъни и пак ли там отиват? Исус отговори, нали има 12 часа в деня, ако ходи някой денем, не се препъва, защото вижда виделината на този свят. Но ако ходи някой нощен, препъва се, защото не е осветен. Това изговори и после им каза, нашия приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха, Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му, а те мислиха, че говори за почиване в сън. Затова Исус тогава им рече ясно, Лазар умря и заради вас радвам се, че не бях там. За да повярвате, обаче нека да отидем при него. Тогава Тома, наречен Близнак, каза на съучениците, да отидем и ние да умрем с него. И тъй като дойде Исус, намери, че Лазар бил 4 дни в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим, колкото 15 стадии. И мнозина от юдеите бяха при Марта и Мария да ги утешават за брата им. И Марта, като чу, че Исус отиде да го посрещне, а Мария още седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса, Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. А и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти даде. Каза Исус, брат ти ще възкръсне. Казва му Марта. Зная, че ще възкръсне във възкресението на последния ден. Исус и рече, аз съм възкресението и животът, който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене,
няма да умре до века. Вярваш ли това? Казва му, да, Господи, вярвам, че ти си помазаникът Божия син, който трябва да дойде на света. И като рече това, отиде да повика с кричом сестра си Мария, казвайки, учителя е душа ни те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и отиде при него. Исус още не беше дошъл в селото, а беше на мястото, където го посрещна Марта. А юдеите, които бяха с нея вкъщи и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подире и като мислеха, че отива на гроба да плаче там. И тъй Мария, като дойде там, където беше Исус и го видя, падна пред нозете му и каза му, Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя, че плача, юдеите, които я придружаваха, че плачат, разтъжи се в духа си и се смути и рече, къде го положихте? Казват му, Господи, елай виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите казваха, виж колко го е обичал. А някои от тях рекоха, не можеш ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че и този да не умре? А Исус, като тържеше пак в себе си, дойде на гроба. Беше пещера и на нея бе превален камък. Исус каза, отместете камъка. Марта, сестрата на умрелия му каза, Господи, смърди вече, защото от 4 дни в гроба. Казва Исус, не ти ли рекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? И тъй отместиха камъка, а Исус повдигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз зная, че ти винаги ме слушаш. Но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме пратил. Като каза това, извика със силен глас, Лазаре, излез вън! И умрелият излезе с ръце и нозе повити в саван и лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза, разповийте го и оставете го да си иде. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Марта и видяха това, което стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и казаха им какво бе извършен Исус. Тогава главните свещеници и фарисеите събраха съвет и казаха, какво правиме ние? Защо този човек върши много знамения? Ако го оставим така, всички ще повярват в него. И римляните, като дойдат, ще отнемат и страната ни, и народността ни. А един от тях на име Каяфа, който беше първосвещеник през тази година, им рече, вие нищо не знаете, нито помисляте, че за вас е по-добре един човек да умре за людите, а не да загине целият народ. Това не каза от себе си, но понеже беше първосвещеник през онази година, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и за да събере в едно разпръснатите Божии чада. И тъй, от този ден те си съветваха да го умъртвят. Затова Исус вече не ходеше явно между юдеите, но оттам отиде в местност близо до пустинята в един град, наречен Ефраим. И там остана с учениците. А наближаваше юдейската Пасха и мнозина от провинцията отидоха в Йерусалим преди Пасхата, за да се очистят. И така те търсеха Исуса и стоейки в храма разговаряха помежду си. Как ми се вижда, няма ли да дойде на празника? А главните свещеници и фарисеите бяха издали заповед. Ако узнаят, познае някой къде е да извести, за да го уловят. Амин. Така, може да седнете. Всичко това е станало с Божието допущение, с Божията воля, за да може народа след възкресението на Лазар, Исус има още една вечер да преспи в Витания и след това ще влезне в Йерусалим, в
великия вход, когато народът ще го посрещне с палмови клонки, с върбови клонки, според заповедта за разпъване на шатрите, записано в Моисеевия закон. И тук искам да кажа това, защото утре по някои евангелски църкви се проповядва, че върбовите клонки са езически обичай. Няма такова нещо. Не е езически обичай. Това е старозаветен обичай, заповед от Бога на тоя ден да се окичват къщите с цветя, с палуми, с върбови, хубави клонки и да помнят, че те са живяли на шатри. За спомен за 40 години техното пътуване из пустинята. Възможно и някои езически там обичай да е имало да се кичали с върбови клонки. Но това, което прави православната църква, и аз съм виждал и в методистската църква, на всеки стол има върбови клонки. Дали поставени върбови клонки, хората приемат, че е спазен той обичай, защото евреите няма да спазват езически обичай да се кичат къщите с върби заради Юпитер или за Венера или някоя друга измислена богиня. И така Исус идва в Битания, която е на 15 стадии, един стадий 185 метра, ако не се лъжа, или това е около 2 км и половина, или към 3 км от Йерусалим. И казва на учениците, че Лазар е болен. Но той, Лазар е заспал, но той отива за да го събуди. А учениците веднага го апострофират и казват: сега юдеите искаха да те убият с камъни, ти пак не отиваш при тях. Защо пак отиваш? Деня има 12 часа и който ходи през тия 12 часа не се препъва. Но тук Исус говори за тъмнината на този свят, за тъмнината на греха. Онзи, който живее в грях, той ще се препъне. Няма как да се измъкне. По един или друг повод или начин, ако греши, ще се препъне. Но ако ходиш в светлината и се пази от греха, няма да се препъне, защото светлината му показва къде да ходи и какво да прави. Няма да се препъне. След като получават и съобщението от Битания, че този, когото ти обичаш, е болен, Исус им казва: нашия приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Учениците му казват: ако е заспал, ще оздравее. Така и днеска ние мислиме, че един болен човек, когато е болен, има температура и като заспи, вече го отпусне и заспива и ще се оправи. Върви на оправяне. Явно Исус тук иска да им каже, че Лазар не е умрял с тая смърт, за която ние вече знаем от писанията, че има втора смърт. Тая смърт на тялото не е толкова страшна. То е, минаваш през една врата и отиваш в друго измерение. Но има смърт на душата. Тя е страшна. Лазар не е умрял от тая смърт. А Лазар е заспал. Но за да ги убеди в крайна сметка, че Лазар е заспал, нали, от тая смърт, им казва: Лазар умря. И заради вас радвам се, че не бях там, за да повярвате, обаче нека да отидем при него. Когато те отиват и наближават, Марта тича при Исус и му казва: ако ти беше тук, брат ни нямаше да умре. Но обърнете внимание на тези думи. А и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти даде. Какво значи ти? Вярва, че ако пожелая, Исус може да възкреси Лазар. Вярва. Надява се. Тайно в сърцето си се надява, че Исус ще възкреси, брат.
Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Отец, Той ще ти даде. Какво ще поиска? Да му направят златна гробница ли? Какво? Какво ще поиска? Ще поиска да го съживи. И когато Исус и казва това, което тя се надява, брат ти ще възкръсне, тя се паникьосва. Ами, да, ще възкръсне някога във възкресението на мъртвите. И то е вярата и беше до тук. До тук. И ние сме така. Когато Бог ни каже нещо, ние чудиме се какво е станало. Нали за това се молихте? Нали за това искате? И Господ казва, ето давам ви го. И ние се чудиме какво да го правим, като ни го даде. Знам, че ще възкръсне във възкресението на мъртвите. И отговора какъв е? Аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? Вярвам, че ти си помазаника Господа. Чуйте го всички фанатици. Чуйте го. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, не във вас, в мене, Исус, в Исус. Ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Няма да умре до века. Няма значение кой е. Българин, ром, китаец, израелтянин, грък, православен, католик, протестант. За него се отнася това. А не вие, кои казвате, кои ще влезат в небето. Човеците казват, кой ще ме, като направиш това, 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 това и оп, ще влезеш в небето. Нема да стане. Какво и да правиш? Каквото и да правиш? Когато Исус следващата, същия ден, тръгна за Ерихон, срещнаха един младеж и той му каза, какво да направя да наследа вечен живот? Пази заповед, не кради, не лъжи, не убивай, почитай баща си ме. Всичко това съм опазил от младените. Едно не ти достига. И там евангелиста казва, че Исус го погледна и го възлюби. Обикна го, обаче нещо не му достигаше. Какво не му достига? Исус искаше тоя младеж да му стане ученик, да стане негов ученик. Иди продай все, що имаш, раздай на сиромасите и да ме следваш. И той се наскърби, понеже беше много богат и си отиде. И тогава какво им каза? Колко мъчно ще влезне човек в Небесното царство. По-лесно камила ще мине през иглен и вши, отколкото богатаж да влезне в Небесното царство. И тогава апостол е, тогава кой може да спаси? Исус какво им отговори? За човеците е невъзможно. Запомнете го това. За човека е невъзможно да се спаси. Запомнете го. Православни, католици, протестанти, юдеи, мюсулмани, запомнете го. Не можеш да се спасиш. Имаш нужда от спасител. Имаш нужда от спасител. Като апостол Павел Петър, дето се даваше, загивам! Исус му подаде ръка и го извади. Маловерецо, защо се усъмни? Имаме нужда от Спасител. Аз съм възкресението. Който вярва в Него и не се паникьосвайте сега. Това не съм направила, това не направи, онова не направи, това не направи. Леле, нема да влеза в Небесното царство. Милата царство и Небесно баба Ранча имаше една сестра. Света София. Брат Петре, ако може да Господа смени зад мене, и аз знам, че бъда в ада, ама да съм накрая там, да не съм при големия котел, дето врат. Абе, баба Ранчо, вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че умрел за греховете на целия свят? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Ей, как да не вярвам? А вярваш ли, че ще дойде? Абе, вярвам, бе! И какво работа имаш ти в ада сега? Каква работа имаш там? А знаете ли защо тя мислише така? Защото постоянно са я мачкали отгоре и се вие, ти си грешница, ти си грешница, ти си грешница. А това, което най-много оскърбява Бога, е неверието. Е неверието, че
Той, който вярва в Него, Той, който е повярвал, че е умрял за Неговите грехове, Той, който е повярвал, че Исус е възкръснал за Неговото оправдание, не го вярва, това оскърбява Бога. Не това дали си направил 10 поклона или 20 поклона. Това за Него не го впечатлява Господ, колко поклони си направил. Ако не го вярваш, каква полза, като правиш това или онова и наредби за ястия, това ще ядеме, няма да ядеме орехи, няма да ядеме оливия. Не дейте да ядеште, ама това Бог не го впечатлява. Това е за корема. А апостол Павел казва, и корема, и яденето Бог ще ги ликвидира. То е полезно да се пости. Добре е да се пости. Но не си въобразявайте, че като постите и сега ще впечатлите Бог. Не си въобразявайте, направите 50 поклона днес и Бог ще бъде впечатлен. Той не се впечатлява. Но той се впечатлява от това. Вярвам, Господи! Това го впечатлява. Вярвам. Имал съм много случаи, когато съм бил оскърбяван от хората. Говоря им истините, говоря им това, което е записано тук. И те ме изслушват и накрая ми казват, това не е вярно. Все е нови удар плесник. Това не е вярно. И аз малко чувствам от това, което Господ е чувствал, който Той е самата истина, Той е живата истина и живата светлина, която юдеите имат. Ти говориш, измисли, това не е вярно. Това не е вярно. Димчо е свидетел. Някой се сърда, че го давам много време за пример, но той е свидетел. Отидахме в пещера, събрах се там един цел дом и в 12 часа започнахме да говорим. И едно от момичета беше болно. И докато аз говорих, тя постоянно ме апострофираше и каза, какви вицове разказа, какво говориш, ти вярваш ли си на това, дето го говориш? Оскърбяваше ме с това, като ти не вярваш на това, което го говориш. Това не е верно, това не е истина. Но лека по лека аз виждах как лицето ѝ се променя. Как лицето ѝ се променя. И след 8 часов разговор, това ми че се промени. Кандидатства и влезна журналистика и сега е журналистка. След 8 часа разговор. Но това, което мен ме оскърбяваше, аз съм и отишъл на гости, а тя постанава. Ти вярваш ли това, което говориш? Какви бичове разказваш? Какво говориш? Беше ли верно? Това оскърбява Бога. Когато не му вярваме. Когато не вярваме на това, което Той говори. Как ще се спасиме? Еми Той казва как? Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, нито един, чуйте го фанатици, които кажат, само католиците, само пенесятните, само тия ще... Нема само. Който е жив и вярва в мене, никой, който и да е, няма да умре до века, ако вярва. Няма да умре. Който и да е. Къде ще да е? На Монтеверес да е, ако ще да е пустинята и където да е, който вярва, това е обещание на Божия Син и Той не може да лъже. Не може да лъже, а всички уния, които говорите, православните, няма да влезат в небето, сте лъжци. Лъжете, защото има хиляди православни, които вярват в Исус. Католици няма да видят лицето на Бога. Милион, не милион, 1 200 000 000 католици вярват. Ще видят лицето на Бога уния от тех, които вярват всичко това, което Исус говори. Същото се отнася и за протестантите, и за евангелските християни, които го вярват, а много от тия фанатици ще гледат отстрани и ще си въобразяват, че понеже те са правили това, онова, това са правили, онова са правили и сега Бог им е задължен и непременно трябва да влезат в небето. Непременно Той е задължен да ги пусне. А като ни пусне там един много сериен филм, да си видиме мислите. Съжалявам, че брат Димчо не щеше да ми дава някаква книга за един православен постник. Там пости се, моли се, пости за хората и никакъв резултат.
Вика към Бога, пости, моли се, вика, нема резултат. И веднъж Бог му проговаря и казва, ела сега, за да видиш какво става. И му дава един сън. И му показва една много смирена там душичка, седи пред Бога и в същото време сърцето и какво става. Тая пък какво си въобразява, че като се е нарисувала и се е нагласила, мисълта е в другата. Она пък си мисли за бизнеса. Седи там на литургията и си ми, не, то ме излага там в бизнеса, трябва да направя, аз ще му дам да се разбере, аз ще му... И всеки си занимава се с нещо друго и не е там. Не е там. Не е там. Аз съм забелезвал тук, че сгреша такава печатна или езикова грешка и само два-трима се обаждат, другите изобщо не сте ме чули. Но сестра ми е първата, това не е така. Веднага ме засича, значи ме слуша внимателно. И няколко други се обаждат, а другите не сте чули, че аз съм казал нещо, което не е верно. А трябва да слушате, защото може да излезе от устата ми нещо, което не е истина, което е лъжа. И така Лазар казва къде, Исус казва къде го положихте. Представете си какво става с един труп. Не знам, някои са, на мен са ми казвали, някой Панчо ми разказа за баба Нада за два дена. Страшно започва да смърди. Нямате представа, човек се разлага много бързо. С излизането на душата от тялото, кръвта се превръща в лимфа. Веднага тялото пожълтява. С излизането на душата, кръвта се превръща и почва да се разлага. И понеже там е много топло в Израел, така съм чувал, че евреите и арабите ги погребават още на същия ден. Няма да чакат три дена. На същия ден. А пък това използват път антихристите и казваме, те са го погребали същия ден и той още е бил в кома и оп, Лазар казал, излезе. Лазар и той излезнал. Ама тук пише, че е смърдил от 4 дни в гроба. Не е същия ден, а от 4 дни. Не случайно, всеко изречение Библията има значение. Защото знае, че атеистите ще се хванат и сега армия, той е същия ден. Ма не е същия ден. А от 4 дни е в гроба. Лазар е излез вън. Некои казват, добре, че е казал Лазар, защото ако беше казал излез вън, и всички мъртви можеше да скочат. Това е властта на Бога. Това е властта. Лазар е директно той да излезе и да скочи. Преди това обаче Исус се помоли. Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знае, че ти винаги ме слушаш, но това казвам. Това казвам за народа да чуе. Той не се моли сега. Отче, благодаря ти, че ме послушата Лазар да оздравее. Нали? Той винаги го слуша. Но това казва за народа, за да може да чуят, че не от Белзевол, а от Отец едва възкресението и царението. А преди това той беше им говорил, Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява тия, които си иска. Тия, които си иска, той ги възкресява. Отец, не Белзевол, за да чуе то народ и да разбере. И да повярва, и да повярва. И наистина, доста хора, които беха в Битания на погребението на Лазар, повярваха. Повярваха, но се намериха и такива доносници, които веднага отидоха да кажат на фарисеите, знаете ли какво прави Исус? Ами той там възкреси Лазар. Ма вие знаете ли какво става? И събраха се книжници, и вместо да се опомнат, вместо да се замислят и да кажат, абе, да не би пък той да е Божия син, бе, що ми мъртви възкресява? Да не би той да е Божия син. Вземаха веднага мерки и решиха да го убият. И не само него да убият, ами после ще прочетем и за Лазар. Решиха и Лазар да го убият. Представете ли се, да убият и Лазар, защото това е доказателство, че той е Божия син.
А защо да го убият? Какво е виновен Лазар, че е възкръснал? Какво е виновен, че е възкръснал? И аз съм сигурен, че... Сигурен съм, защото това не е. Аз съм го имал като откровение, че атеистите да престанат да хранат активните християни с изотопи и да ги облъчат с лъчево оръжие, защото ще натрупам радиацията на главите им. И на главите на техното потомство. Това съм го чул, казал съм го няколко пъти от амвона малкия салон на Първа евангелска църква. И много хора помнят една година, един месец преди Чернобил. Ще натрупам радиацията на главите им. Защо? Защо ги хранат с изотопи? И им слагат изотопи на маргарина и в кафето. Знаете, там нека в Америка, се опитаха англичаните да го спасат. Защото он е айде бил и не верил на КГБ. Ами активните християни. Защо? Виновни са, че са изцерени. И аз съм уверен, че има хора, които са били унищожени за това, че те са свидетелствали. За това, че те са били изцерени от рак. За това, че те са били изцерени от неизлечими болести. Защото те не искат да се слави името на Бога. Не искат да се слави името на Бога. И защо са избили те около 200 ли, 300 ли свещеници? Около 9 са. Не искат да се слави името на Бога. Не желаят. И сега продължават с тая някаква, не съм я видел, но чувам, някаква изложба е направил някакъв художник да се гаври и да се подиграва с свещениците. А какво казва там? Защо Израел ще бъде наказан? Защото съдята съди за подкуп. Народа не уважава нито съдята, нито свещеника, нито началника си. Не уважава. Нито... И нека да се погледнем ние, дали си уважаваме президентите, министрите, съдиите, дали ги уважаваме. Дали ги уважаваме или сме настръхнали едни срещу други. И какво решиха? Който каже къде е, веднага да дойде да съобщи, за да го арестуваме и да го унищожим. И ето го Каяфа, първосвещеника, предсказа, че Исус ще умре за народа. По-добре е за вас един човек да умре, а не целият народ да отиде в робство. А ако не беше умрял, явно, че това е Божия план Исус да плати за греховете на народа, та всеки, който повярва в Него, да има вечен живот. И решиха, който научи къде е, да извести, за да го уловят. Едно свидетелство, за което Господ ще ги съди в съдния ден, тия, които не са повярвали, които са видяли и не са повярвали. Видяли са възкресението на Лазар. И затова много хора, ами, нека да видиме, някой да се върне от този свят, да видиме и да го чуеме. Ето аз съм се върнал от този свят, чуйте ме сега и ви казвам. Всичко това е истина. Исус е отдясно на Божията сила, там. Стои отдясно на Божията сила. И Неговия дух е тук, на всяко събрание. И ще попитам и тия, дето определят кои ще бъдат в небето, кои няма да бъдат. Как ще си отговорите в съдния ден, когато Исус ги попита? Вярвахте ли на думите ми? Да, вярвахме. Еми аз казах, че на всяко место, където двама и трима са събрани в моето име, аз съм там. Защо не вярвате? Защо не вярвате, че Исус е дух? Тук. Защо не вярвате, че Исус е в Александър Невски? Или в Света София? Защо не вярвате, че Исус е в Свети Йосиф? Защо не вярвате? Нали? Аз съм ви казал, където двама и трима са събрани, аз съм там, между тях. Аз съм там. Ама вярваме. Какво вярвате? Вие не вярвате на думите ми. И ще трябва да отговарят съдния ден.
Не само там, на всяко място, двама, трима, в един дом, съберат ли се в името ни, почва да се молят. Исус е там. Исус е там. Какво се цели? Грандомания. Ние сме и нема друг. Ама не е верно, че сте вие. Господ е. Каквото Той каже, това става. Господ е. И в съдния ден ще ги пита тия Каяфа и другия, неговите там, Синедриона. Чухте ли за възкресението на Лазар? Ми чухме, ама не повярвали. Чухте ли за възкресението на дъщерята на Ир? Ами чухме, ама не повярвали. Ми чухте ли за възкресението на сина на Найската водовица? Ами чухме, ама не повярвали. Чухме, ама не повярвали. Не съм по-голем вярваш от другите. Защото аз имах един сън, в който Господ ми говори на сън и казва, отиваш в едно село, там една жена е починала, ще застанеш до нея и ще кажеш в името на Исус, ти казвам, стани. И аз казах, събуди си, викам, Господи, няма да стане, жената ще си отиде, ще я погребат. Моля ти се, не ме пращай там, отивай. Няма да стане. И аз отивам там и тая жена ми разказва, намерих я. Абе, тая нощ нещо стана с мене. Майче умирах, вика. И тръгнах, вика, и отивам, поведаха ме едни ангели, вика, и ме заведаха там на някакъв кръстопът. И един ангел стои с един меч и казва, върнете я сега обратно. И ме върнаха, и аз тук поех въздух и се събудих. Виждате ли колко е лесно възкресението? Ама вярвам ли го? Не го повярвам. Защо? Еми, защото ние си въобразяваме, че ние правиме нещо. Какво правиме? Нищо не правиме. Нищо не правиме. Колко пъти повтарям тук от този амвон. Не съм изцерил човек от Хрема. Брат Петре е от Австралия сега. Да дойдем ли да се помолим за нас? Ма нема нужда да идвате. От Брюксел на Андриан майка му. Ще ти платим веднага, ела в Брюксел там, Андриан да се помоли за него. Бе, нема нужда да идвам в Брюксел, бе, дай ми го на телефона да се помолим. Дай ми го да се помолим, Господ е отблизо и отдалече. И сега, Хилда, сестрата на Йосиф. Плащам ти, идва и тук един месец да седиш в Израел да се моли за... Ма, не зависи от мене, бе, Хилда. Чуй ме, тя ме слуша. Извикай към Исус. С майката извикайте и там и снаха ти и брат ти. Исусе, помилвай ме да викне брат ти. А ние се молиме за него. Малекичко брата има, че шторите се отварят лека по лека и влиза светлина. Брат Димитър казва, ще ме не помна, по-лесно е 100 души езичница да повярват от колко един еврей. Отколко един еврей да повярва, че Исус е Син Божий. Те цял живот са ги лъгали, че Исус е измамник, че това е лъжа, че това са измислици. Обаче аз го вярвам, че е точно така, както е описано в цялата тая Библия. И не се съмнявам, че Лазар е бил възкресен, защото миналата година бех в остров Кипър, и там на брега на морето има една православна църква и там се пазят мощите на Лазар, възкръснания Лазар, костите му са в едно сребърно ковчеже. Той е Лазар, се е преселил в Кипър, защото са го преследвали да го убият. Заради него са повярвали много евреи и той се е наложил да бега там в Кипър и там да живее. И там е завършил живота си. В тая малка страна. А Кипър е на 80 км по морето разстояние от брега на Израел. Много близко е до Израел. И така Лазар възкръсна. Бог се прослави в това възкресение. Исус извърши това чудо, предпоследното чудо, защото след това ще извърши още едно чудо, когато апостол вечерта ще отреже
това Петър ухото на мал, Исус ще вземе ухото, ще го залепи и ще го изцери. И ще го изцери. А ние да помниме тия неща и да никак да не се съмняваме. Когато беше изцерена сестра Здравка, от Паркинсон беше парализирана, пълна парализация. И лекуващата лекарка ме извика да поговорим. И ми обяснява, нали аз не разбирам. От Паркинсон не разбирам. И тя казва, при този последен стадий, цялото тяло е парализирано, не може да мръдне нищо, не може да мигне, не може да дъвче, не може и да мига, лицето придобива маскообразен вид. В това състояние всички нервни клетки са мъртви. Нервните клетки са мъртви, не може, даже има мозъчни нерви, мозъчни клетки. Мен, като лекарка, казва, ме интересува как възкръснаха нервните клетки на Здравка. И аз се питам, вярвате ли в Бога? Да. Имате ли Евангелие? Да. 11 глава от Йоанна. Възкресението на Лазар. Вярвате ли? Вярвам. Вярвам, че Лазар е възкръснал. Доктор Кръстева, всички клетки на Лазар беха мъртви. Сестра му казва, от 4 дни е в гроба, от 4 дни е в гроба и смърди, разлага се, смърди. Медицината може ли един човек от 4 дни в гроба, когато вече се разлага, да го изцери? Еми не може. Ама той, който възкреси Лазар, възкреси и клетките на Здравка. Просто каза, Здравка, ставай. И после Румен Николов ме вика там, първо районно, ми казва, аме, какви ги приказваш ти, бе? Медицината не е проблем, панкреаса, лекува панкреаса, налево викам, като излекува медицината некои от панкреас в това състояние напълно парализиран, заведи ме да го видя. Заведи ме да го видя, дето го е излекувал. Паркинсон, не панкреас. А? Нещо Паркинсон. И така, аз вярвам, че той, който възкреси клетките, нервните клетки на Здравка, същия възкресил и Лазар. Същия. И днеска той изцерява болни. И ние сме свидетели на изцерени болни от тумори, от раци, от шизофрения, от епилепсия и всичко това го прави Той, Исус. А ние сме само едни високоговорители, само говорим. И може да кажем, Господи, изцери го. И затова тая песен казва, иди на Голгота, иди и му кажи. И му кажи там, Господи, това ми е проблема. Ама на Него го кажи и с вяра го кажи. С вяра и не се интересува колко си грешен, защото дявола никога няма да те остави да помисли, че ти вече си безгрешен и че ти вече си до там си се усъвършенствал, че вече си достоен да говориш с Господ. Нема да стане никога. Никога няма да те остави, ако така мислиш. А Той дойде за недостойните. Той дойде за грешни. Той дойде за болните. Защото не здравите, а болните имат нужда от лекар. За това дойде, за да може да се утвърди. Тук искам да ви кажа нещо, защото чета една дебела книга и там се говори и според разни професори, коя е била тая жена, която е помазала Исус преди да бъде предаден. Дали е Мария Магдалена, дали е майката на Яков, Йосия, Симон и Юда, дали е Мария, сестрата на Лазар. И чета там в книгата, че тия професори, един казва това е Мария Магдалена, друг казва не знам. А тук пише, бе хора, ето тук пише. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, бе онази,
която помаза Господ с миро и стрепнозете. Разбрахте ли коя? И четеме по книгите и пишат дебели книги и спорят там коя е била тя. Ами то пише тук, защо трябва да спорите? Защо трябва да спорите? Не е Мария Магдалина била го поема. Не, ето тя го е помазала. Сестрата на Лазар. Ама не се чете Словото, не се чете Библията и то е писано кой, какъв и къде. Така, само няколко думи искам да ви кажа за това, което Исус направи след като Лазар беше възкресен, заедно с апостолите замина за Ерихон. Вече говорихме за богатия младеж, че апостолите тогава кой може да спаси? Никой. Това е отговора на Бога. Никой не може сам да се спаси. Запомнете го това. Никой, нито с упражнения, нито да стоите с главата, с краката нагоре, некои нали, правят различни упражнения, други се бият с камчици, трети па лежат на пирони, па други не знам какво правят, изноряват тялото или се крият там по стената или на друго нещо. Никой. За човеците това е невъзможно. Човек да се спаси. Невъзможно, каквото и да прави. И затова всеки човек, християнин, мюсюлманин, католик, протестант, има нужда от Спасител. И той е Спасител и Господ Исус Христос. Но Исус каза, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. И много християни се сапанат и вече на тая бъдица на дявола. Навързали са се на бъдиците на дявола, сега ще правиме големи богатства, ставаме милиардери, милионери и нали, проспериращи християни. Нищо лошо няма в това да си инициативен, да работиш, да даваш работа да има и за други хора, нали, да си инициативен. Но ако живота ти е само да броиш парите, Исус казва, че по-лесно е камила да мине през иглени очи, отколкото такъв човек да влезе в небето. И сега ние чуваме за велики евангелизатори в Америка, които имат собствени самолети, които имат милиарди, милиони, обаче аз бих им казал да си напишат на самолета. Нали, да си напишат там на самолета, на лимузините. По-лесно е камила да мине през иглени очи, отколкото богаташ да влезне в небесното царство. Ама това е изключение, нали? Ние сме велики проповедници. Ви може да сте велики, ама Исус го казва. Може ли богат човек да влезне в небесното царство? Може. Исус казва, може. И отиде в Ерихон, за да покаже на апостолите, че богатия човек може да влезе в небесното царство. И като отиде там един нисък човек, искаше да го види и се качи на една смоковница, някой проповяда черница, не знам дали, но тук пише смоковница. И отгоре искаше да го види, Исус дойде до него и за хей, слези, защото днеска трябва да бъда в твоя дом. Не знаем какво са си говорили по пътя, но явно Исус малко го е поскастрил, нали, какво е правил, защото той е бил митър, а човеците, като влезна Исус при Захей, веднага осъдиха Исус и казаха, влезна при грешен човек. Отрезаха веднага. И с нас се случва същото. Отиде и влезна в евангелска църква. Край с него. Отиде и влезна в католическа. Край. Отиде при един там наркоман. Отиде там при един пияниц. И отсичаме и казваме, ако знае какъв е този човек, влезна в неговия дом. Защо влезна? За да се спаси Захей и целия му дом. И какво направи Захей? Господи, каквото съм вземал несправедливо от човечите, връщам го четирикратно. И половината от имота си давам на сиромасите. И какво каза Исус? Днес стана спасението на Захей. На целия дом. На целия дом. Днес стана спасението на този дом.
Колко е чудесно Исус да влезне в твоя дом, сестро и братко, и да каже: днес стана спасението на твоя дом. На сина ти, на дъщеря ти, на внуците, на правнуци, ако имаш и така нататък. Да влезне, ма поканете го. Поканете Исус да влезне във вашия дом. Отворете вратата, заповядай, Господи. Заповядай, влез, ела. Ела, има една картина на свети Мартин. Видал един сиромак да седи сгушен през зимата, студено, с едни изтънчени дрешки. И той, свети Мартин, свалил плаща си, разрезал го и убил сиромаха. И вечерта се прибира и гледа, пред него стои Исус с неговия плащ. Облече кого? Исус. И сега тук има един сиромах, който е закъсал, самотник, има нужда от средства. На нас не е забранено да минаваме, защото ни обвинява. Сега ми се обажда от Ловича една сестра. Ами там протестантите с едни копия обикалят и събират пари от хората. Ами така беше и православната църква. Аз съм свидетел, по всички православни църкви с един таз минаваха. Даже си спомням, че в някои църкви след таза минаваха с такава вода, розова вода, и пръскаха народа. Кой колкото иска да пусне. Но там има една копичка, като излизате, ето, за този човечец има нужда. Само мога да кажа нещо. Кажи няколко думи за себе си. Абе, брати и сестри, вчера, не знам, не вчера на ден, бях на Александър Левски, на самия площад. Видях и няма страда от църквата. И ми дадем този брат телефонен номер, аз вчера се обадих по телефона, му каза проблема. Виж ли сега, казвам пред Бога, просто не съм труден живота. Как да ви кажа? Тук съм бил в един период в Красна Поляна, вижки проко две бездомни хора. Държа до 25 години и после те гонят. Даже в момента съм ЖП Централна гара София. 11:30 заключва чекалната. И полицаите гонят от чекалната и аз викам: господин полицай, нямам къде да спам. На 29 години съм, нямам къде да спам. И аз какво правя? Спам в един парк там от Централна гара, където са наркоманите, тия ви говорят, че няма къде. Там има парно, излиза топлината, там спам. И дори с това много слабо виждам. Другото два пъти ме оперираха в племен преди 2 години. Аз съм категория трета група. 54% по инвалидност съм. И дори в момента обжалвам телкото отношение пред НИОКа. 14-дневен срок, за да може да го подменят, за да минат втора или друга група, защото дори в момента и пенсия не съм. Казваме истината. Просто това не е странно. Нито крада, нито нищо. Няма как. Имам приятели, които ми помагат по някакъв път. По някакъв въпрос е, това няма да ни крие, защото за това да крие. Господ вижда положението. Искам да си трябва да се едното, което ни подигнат мускула на припака. Нямаме една стотинка. Да, но наистина Господ да ни помогне, защото знам, че Господ помага. Ви не сте Бог. Нека Бог да ви благослови, брати и сестри. Да ви благославя семейството, децата ви, тук брат, пастора, всичките. Така, Господ да ви лови сърцата, каквото пожелаете, каквото ви е на сърце, да помогнем и на такива човеци, които са в потеснение. Николина за спасител, но покаяние и изцеление. Да се молим за вероучение в училищата. Постоянна молитва. Чухте ли сутринта? Намерили се едно момиче, 8 годишно, в един хотел в Поморие, обесено. Или удушен. Удушен. Искам и друго да ви кажа. Не знам дали това тайна издавам. В София има регистрирани около 125 000 наркомани. 125 000. Защо стигна младеща от тук? Отговорът е само един. Защото няма вероучение. Това е отговор.
Това е плодовете на безбожието. Като няма Бог, правим какво си искаме. Нали? Какво? Тия хора, тия 125 000, какво представляват? Роби! Роби! А те не искали те да бъдат роби на Господ и да имат господар, а да бъдат свободни. И свободни ли са? Да не говорим пък колко са вързани от дух на хазарт, дух на алкохол и други и така нататък. Какво става с тая младеж? Ама никой. Глухи за истината. Глухи. Ние се молиме, обаче тия там наши управници са глухи. Да отидат да видят. Еди, направи ми филм за Кипър. Нали? Аз знам какво е в Кипър. Децата от детската градина започват сутрин с Отче наш. Първи, втори, трети, 11, 12 клас учат вероучение. А това мълчат. А говорят, че хората там в Кипър били с друг менталитет. Откъде дойде този друг менталитет? От Евангелието. От Евангелието. Аз ми казвам, 15 дена, 14 дена бех в Кипър, не видях една катастрофа. Една. Всеки ден пътувах налево и надесно. Може би един ден само не съм пътувал. Нали? До 100 км, 50 км. Никъде не видях катастрофа. Дойдох си тук, отидах до село на 50 км първия ден, две катастрофи. На другия ден пак отидах, още една катастрофа. Това е България. Защо е така? Безбожието. Плодовете на безбожието. Ще се молиме за вероучение и ще продължаваме дано да ги вразуми Господ, да се свестят и да разберат, че без вероучение няма да стане. Планове, правят програми, правят никакви програми, до никъде няма да стигнат. Николай за спасение, за спасително покаяние. Николина. Братя и сестри, подкрепете ме в молитва за изцеление на сина ми Димитър от подуване пръстите на краката му. Моля се в името на Исуса Христа. Благодаря ви от все сърце. Амин. Но взимайте и мерки. Благи Боже, от известно време имам болка в рамото и дясната ръка и десния крак. Милостиви татко, ако щеш, освободи ме, твоя дъщеря, Здравка, ако щеш. Ами иска Господа ти цари и ще ти цари, ако вярваш. Аз имам стари тук. Даниел, има изтръпване на крайниците, Стоян в работа да бъде спокоен. Велко, 2-годишно дете не работи, не говори, винавите. Гошо за работа. Ели болки в зъбите и за работа, Йосиф в Израел за изцерение, възстановяване лявата и лявата му ръка и левия крак. Пламен, алкохол и цигари, сина на Виктор, на Виктория. Евгения, анорексия. Адриан, Бруксел, е добре, вземали само пункция от мозъка, част от неговия мозък, нещо ще го обработат, след това пак ще го връщат в костния мозък, не знам какво правят. Това момче, нали, беше болен от лепкемия. След молитвите лекарите казаха, че кръвната картина е добра, но за всеки случай трябва да направят някаква операция. Те за всеки случай се подсигуряват. И да се молиме за Адриан в Брюксел. За Недялко и роднините му в Италия, спомняте си, за едно момченце имаше той, който бавно развиващо се. И Недялко сънувал сън, че аз съм отишъл там при него и съм му казал, има хормонно разстройство детето. Той казва на лекарите, това не е вярно, глупости, какво хормонно на това дете. Обаче той настоявал да направят проверка на хормоните, се оказа, че наистина има разстройство в хормоните на това детенце.
да се молиме за брат Димитре, тука ли си, за освобождаването, съвършено, той пак от тогава не дойде вече, може би се оскърби нещо, но Господ допусна да изживея това, което той чува, свърхчуваемост. Изведнъж ми се опуши ухото и аз чувам въздуха, който минава през ноздрите ми, го чувам в ухото. Въздуха как минава и най-малките шумове, нали, почна да чува това ухо, това е при него, свърхчуваемо. А Бог го допусна за малко, за да му вярвам, защото ние не му вярваме. Е, Димитър говори там някакви книги, това, ама не сме в него да почувстваме какво го мъчи това момче. Какво го мъчи? С тая свърхчуваемост, Господ, нали, лекарите са тръгнали диагноза свърхчуваемост. Да се молиме Господ да го освободи. За Снежана от Горна Оряховица, за Николина от Горна Оряховица, за Андрей от Горна Оряховица, за брат Сашо, за Юлиана, Александър, Ели, Антония, Радостина, за защита и за задомяване Господ да промисли като добър сватовник. Но аз искам да им кажа и на Юлиана, и на Антони, и на другите. Искате Господ да ви свържи с вярващ мъж, нали, с вярващо момче. Ами, не го търсете на дискотеката, търсете го по църквите. Ходете на църква редовно, Бог ще промисли. Господ ще промисли, Той ще нареди. Петя в Германия, анорекция. Димчо Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Даниела, Неделин и дома и чада и зетови внуци за благословение. Господ да ги благослови. Атанас, от шизофрения в Пловдив. Малко история за Атанас. Бех в Франция и там с Пламен обиколихме някои заводи и един завод произвежда дънки, нали, и панталони, куртка или яке. Собственик арменец и ми казва, е тия кашони там за България. Нови дънки, да ги облечете. Напълниха там един тир и там французите казват, тира половината го стоварате в София, обаждате се на Петър Велев, а другата половина в Пловдив. Обаче тира заминава за Пловдив и дънки и всичко магазина се продава. И Атанас ги продава. И сега Атанас болен от шизофрения. Не си играйте с огъня. Не го осъждам пастира да прави, какво знае. И той им отговоря, ама нас ни терат пари, защото ще правим нова църква. Ами правете си нова църква. Ама волята на дарителя е това. Половината тук, половината там. А сега Атанас болен от шизофрения. Ние се молиме за него. Да се молиме за брат Петър. Нашия брат. Майка му тука ли е? Тука е. Кажи какво става с този човек. Лежи и чак. Не, той не лежи, обаче му е трудно. Не може да се движи. Сега, казвам го на тебе и на църквата и на него. В квартал Надежда, сини и сестри. Ме извикаха за едно момиче болно от мултиплена склероза. Не може да седи.
Подпират го с възглавници. От лево, от дясно, легнал там с една луна. Кревата, от тук възглавници, от тук и то стои. И като дърпнат една възглавница, тя пада на там. Пада на сам, не може да стои. И аз поговорих с това момиче и то си каза, изповяда си няколко грехове, сексуални грехове, защо да го младо момиче. И се помолихме за него и то седна на стола без тия ограждение. Баща му полковник от МВР. Бил в Русе командировка. Зарадвахме се, нали, че тя седна по-добре. Казвам, че дойдем още един път, че се молиме пак, втора, трета молитва. И вярвай, че Господ може да те изправи. Обаче майка ни се обажда по телефона. Брат Петре не идва и защо? Връща се мъжа ми и дъщеря ми седи на прозорица, седнала и гледа из прозорица. А, какво е станало с теб? Идваха едни християни и се помолиха за мен и аз съм по-добре. Християни ли? Тук християни да не ми стъпа в къщата. Донят ли ще ги разстрелям? Какви престъпници сме, бре? И ние се чудиме, че осъдиха Исус за това, че и цели и възкресил Лазар. Ами ето е същата реакция. А защо е такава реакцията? Защо е такава реакцията? Защото в тях е духа на Антихриста и този дух не може да понася християни. Не може. Не може да ни търпи този дух на Антихрист. Но ние ще се молиме за брат Петър, ако има такива грехове, не е срамота. Млади хора са грешили, са изповядат греховете си, оставят ги, Господ милостив. Господи, това направих или онова направих. Изповядаш го, казваш му, без да се срамуваш от него и той върши чудеса и царява. И царява. Защото за него е много лесно. Сега аз знам, че имам едно откровение, нека чуят химици, физици, специалисти. Когато се молехме за други болни от мултиплена склероза, явно, че първо това е дух. Още един пример ви казвам с Иво. Иво, когато отила войник, дали голема, нали, сега модите беха такива, че като отиде, момчето отива войник, е цели сватби. Баща му войнен, полковник, Иво седел там на трапезата и по едно време си ударил краката и казал, кръченца, кръченца, защо не ми стане нещо, та да не хода войник? И кръченцата почват да го болят и той не може да отиде войник. Но толкова се парализирал, че не само не може да ходи, и ми е така прави с ръцете и не може, и главата му се върти, не може да яде, трябва да го панат така, да го укротат. Брат Димитър го помни сигурно, първа евангелска беше и брат Сашо го носи на ръце, така го донесе и го служи там на първия ред. И ние се молим за него и изведнъж той се седна спокойно. Викам, Иво, какво става? Ти се успокои. Да, успокои се. И брат Иван от Герман, в името на Исус стани. А, няма да стане, вика, няма да стане. Защо? Абе, ставай като ти казва човека, бе, опитай, ставай. Не, не, няма да стане. Защо? Ами, защото се молих, вика на Бога. Кво се моли, бе? Ами, докато ме носеше, вика Сашо, аз се моля и викам, Господи, искам подобрение да се успокоя, но не ме изцерявай напълно, защото ще ми вземат пенсията. Отива на телки, лекарите го питат, абе, Иво, какво е станало с тебе? Ти си много по-добре, бе. Абе, молиха се едни християни, и аз получих подобрение, ама нали вие ще ми вземете пенсията, вика, и аз се молих да не е напълно изцерено. Да не е пълно. И доктора му казал, абе, какво си направил, бе? Това, тая диагноза, медицината не я лекува, докато си жив, ще, ще си имаш пенсия. Е, ми шо не сте ми казали? Върши Бог чудеса. Казвам го за това, за майко на Петър. Върши Бог чудеса, повярвайте го и той да го повярва. Ако има грехове за изповядане, да ги изповяда. Ако го е срам пред човеци, да отиде някой свещеник, дето никой не го познава там, да
да се изповяда и да си каже греховете. Защото е важно изповета и да се моли за всеки грех. Милост Господи! Знае ли некои какво става с Красимира? Вяра тук ли е? Няма е. Мария знае. Мария знае. Левски гъ ли? Не тая Красимира. Левски гъ. Левски гъ, ами пак е същото положение. Също ще, не може да диша. Трудно е да диша, казали се, че проблема с сърцето, а не с белите дрогове. Ами ще продължим да се молиме. Йосиф, за който сме се молили, зета на Неджибе, е добре, нали, направиха му операция, той беше получил инфаркт. И сега излиза на разходка, много по-добре, но да продължим и за сестра Неджибе и целият дом и род там да се молиме, тя да бъде като стълб в целият този род. Нещо знаете ли за Георги, бащата на Елия? Некой чул ли е нещо? Сега аз имах едно видение тук, когато се молихме оня път, вторник ли беше или събота, но като се прибрах, сънувах, че някакъв канал изкопан като за канализация, нали? Обаче в този канал почна да се срива от едната страна и остана като гроб, отворен гроб. И това, като го видях, нали, вечерта, повярвах на вечерта и казвам: Господи, върни го от гроба! Но до гроба видях един трън. Знаете какво пише за трън? Не казвам, че той е този трън. Но може да има един трън, който да пречи. Горчив корен, който пречи на изцелението. И това може да е некой, който не иска да му прости. Направил е нещо, а и той вика, няма да му проста. И ако ние не простиме на човеците, и Бог няма да им прости. Ако аз не проста на тия, които мен са ме, и Бог не прощава, ама и на мене няма да ми се прости. И затова казва, ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците, и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. А ние прощаваме. Или за най-малките работи сме готови да се препираме, да се караме, че никой не ощетил, че не е излъгал там с 20 стотинки, или не е излъгал, или не е дал лоша стока, или нещо такова, и сме готови. Да не говориме, че сме готови да пратиме в ада всички управници, наред и тия грабители, пладнешки кръци, разбойници, грабители от всекъде, да има как, да не ми се разсърди брата, ама не знам. А какво иска Господ? Какво е това материалното, кое е? Нищо. Нищо. Всичко ще остане тук на тази земя. Всичко. Три брата. Аз се мога сега за тези така, Господи, дай много пари, ама много пари, ама колко се може по-далече от България? Милиарди. По-далече от България. Ами брат Христо, мисля, че 2 милиона казаха и половина българи вече са напуснали, но те оттам пращат България. Там работят хората, печелят и пращат тук на роднините си, на родители, на близки, така че пак влизат пари в България. Ами Бог си знае работата. Но ние ще се молим за сестра Неджибе, внуци и правнуци, Господ да ги държи здраво и тя да не се плаши, а и вие, които имате невярващи синове и дъщери, вашите молитви стоят пред Бога, запомнете го, 10 глава от Деяния на апостолите. Корнилие, твоите молитви и твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. Вашите молитви възлизат за спомен пред Бога, когато се молите за вашите роднини. Рано или късно тия молитви ще подействат. Те ще подействат за синове, за внуци, за правнуци. Може да мине време, обаче Бог не бърза. Ще се молим за Юлиана, на сестра
Светла, нейната племенница, тя е много по-добре, но пак има проблеми нещо. Господ да промисли за живота й. Сестра Евгения, как е сестра Евгения? По-добре. По-добре. Дори тя имаше проблеми. Здравка, почва ли с проходилка вече? Не още. Чупила си я крака, молим си за нея. Така, добре. Сега, вие имате думата да кажете вашите проблеми, нужди, но е добре първо да благодарим. Кажи, сестра. Аз искам да благодаря на Бога за сина ми от няколко дена на работа. Тук се боли. Слава на Бога. Доста време и от 5-6 дена на работа. Да му дава си да се спаля там. Цяло чудо е, защото където и да беше почукал за работа, няма опит, няма опит и никъде не го виснаха без опит. Нали, но Бог направи невъзможното, наистина и без опит го взеха на работа. В момента на работа създълно, но това е Бог. Мога да го виждам. Благодаря на Бога и благодаря на всички работите. Слава на Бога! Ето, пускате бележка за работа на Ангелчо, за работа, ето, и има резултат. Да, сестра Розалия винаги е била отзивчива, когато не съм идвала, тя е пускала бележка за молитвената нужда. Благодаря на всички, благодаря на Бога. Да се молим за сестра Розалия, има тежък проблем там, Николай и Цецка. Кажи и сестра Ганке. Здравейте, сестри, аз също искам да благодаря на моя Бог. Много ми е помагало от жирата на учителите. Изцелява ми е много болести. От последната болест миналата седмица, Бог ми изцели и се готови до тялото ми. Аз ще ви кажа какво. Значи аз работа от яко като моменти не правя. Трудно се качва по сборите ми, болни има. Като спа на лявата страна също. И една среща, когато се легнах, и се обърнах вече към стената на лицата в нощта, но знам какъв, че когато преди се заспъл, аз се повтарям стихчета от Библията. Не знам дали е правилно, легнем ме, нали вече за сън, не знам дали е грешка. И както си е, повтарях стихчета от Библията, усетих, че някой с пръст ми докосна, а насилно до ябълката на левия ми крак. Аз се обърнах, и мисля, че е внутри, че си нъж искат нещо да ми кажат. Старата пълна, вратата затворена, телевизор е изгасен. И в първият момент това ми мина. Викам, люди, Бог ми изцели. Започна да мисля, нали така да си приблъдвам и на сутринта, като става вече, няма Бог и няма нищо. Слава на Бога! Извинете за неговите милости, слава на Бога. Има една песен, някой ме докосна, това беше Божията ръка. А кажи се. Благодаря на Бога за изцелението, което ми даде. Дълго време ми бях добре. Благодаря му за грижата и за крилата на семейството, което дава. Слава на Бога. Благодари ме. Кажи. Абе, докато ще може добре да се помоля за краката, за окото. За окото. Да виждам хубаво, че това не знам. Много лошо зрението, не виждам се. Ами, ти се молим и за това. Как се казваш? Веско, Веселин. Веселин. Ако може горе да се помолим също горе, някъде да ми се отвори пословно място, някаква станичка да... Брок да промисли някъде. Да, защото това наистина не е живот да спиш по улиците, тогарите и различни хора, да знаеш какво може. Милиони, милиарди се пръскат, а за такива хора не направят общежития, да може такъв човек да... Той е самотен, нема роднини, нема близки. Така е живял по тия училища. Господ да промисли. Ще се молим за Веселин и във вашите лични молитви покажете милост, кажи сестра. Аз много редко така се моля повече сутрин, като тръгна мястото. Да? Тук от една седмица почнах да се моля и нощем, Бог ме вдига
Просто събуждаме и се моля. Не ми дава сън, докато не свърша молитвата. Вчера сутринта много се моля. Някъде от 3 часа почна. И излезнах, имах доста работа да я свърша. И проповедно ми винаги го държа така тук. Ма вчера какво го сложих? Тук е самото джобчето. И в автобуса две от жени, една отпред, една отзад. Вижда, че леко накучвам с кръка заради хирона. И тук искат уж да ми угодят, а с една жена бях. И тя, нали, просто тя, говорихме си помежду си, опитват се да ме пигнат, обаче не успеяха да ми вземат нето последните пари. Благодаря на Бога, че да ме опази от това. Еми, молете се, Господа ни пази от кръци и разбойници. Господ да пази и живота ни, и имота ни. Кажи, сестра Здравка. Искам да представя проблема на най-малкия, на внука, който в Германия 2.5 години. Значи, отишли са преди известно време личен лекар да се запишат. Да. И отиват всички, цялото семейство. И те са видяли, детето са го претеглили, 18 кг, а 99 см височина. А пък баща му 120 кг, те казали, ма защо детето е така едро за възрастта, нали? 2 годинки беше навършил, че е едро, пълничко и високо. И решили да му вземат кръв за изследване. Правят изследване и някаква диагноза му поставят таласемия. Нещо... Таласемия. На анемията. Да. И установяват, нали, след изследване, че това е тази диагнозата. Това е диагнозата. И сега преди известно време пак съм взели, вече повече, да, доста кръв съм взели на детето. И на 22-ви резултата ще бъде готов да мине баща му, да видят откъде идва това нещо. Да се молиме Бог да го освободи. Това е дете на 2.5 години. С тая диагноза таласемия и за първи път съм от тая диагноза. Тя е много опасна, страшна е. Бог да чисти всичко. Господ да се смири. Господа смири, но детето, родителите да се молят за наследствена обремененост. Наследствена обремененост. Това, което аз знам за някои такива случаи, нали, такива деца са, не казвам за тебе да не се обидиш, но са заченати извънбрачно, заченати се в грях, заченати се, когато е забранено, нали, там по Библията да се прави секс. И е так, в такива моменти се идва това страшно заболяване. Затова наследствена обремененост. Родители, прародите, баби, деди, Господи, отричам се. Отричам се. Нали, това родителите трябва да го направят. Те казали, между другото, че това било наследствена болест. Ама то наследствена от греха. Наследствена от греха. Да не говоря, тук има такива случаи, където са закъсали, ти беше виден, нали? Каква е, какво представлява. От греха е, всичко от греха. Това е страшна работа. Но аз ти казвам, ще им говориш директно, директно, покайте се, отречете се, ето ви един мирен договор, защото после детето се развива не както трябва. Сега да се пресече това заболяване. Той е демон да се изпади от там. Той е демонизирано, демонично. Наследствено, в такъв смисъл е наследствено. Добре, се молим, как се казва детето? Християн. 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 Абе, много християновци са болни, бе. Все християнови. Защо не ги кръщавате християн? А трябва да е ск. С ск да бъде като французи и като германци. Модерни. Много християновци са болни. Не знам защо. Защото християн значи кръст, нали? А кръста е символ на страдание. И може тия християновци да носят греховете на родители и прародители. Добре, друг, някой да прослави Бог. Кажи се. Аз искам да прославя Бога, братя, сестри, преди известно време поставяше на мъжа моята дъщерка, която е болна от рак на плевела, се морде. И тето ходила при дентистите. И аз моята родители са родителите, че била на една годинка, точно си родители не ги познавам.
Дядо Боже, Боже, ще ги опознае, ако е решил Господ всички да се покаят. Надявам се, мога съм на Господ за тях. И трябваше да отида, да ми представих нуждата, бях взела тук дрешка за безумонна и за леса. И разправя, нали, те са невярности. Къде ще ходиш, как ще ходиш, но така на мъка. И почвам, съм го взела, щом съм решила един минен добър, съм подготвила. И тя дава и на него, той го е поручил. И така се развиваха нещата, да не мога да отида да ги изнеса. Бяхме на разходка в Кайлата, така забавихме се, но мен заболяха, тук аз ще има тук да си почина малко дете и ходих по дете. И както седях да си почина, и стърно се срещу мен на пейката, сяда един млад мъж, отваря си един нов завет и почва да чете. И аз казвам, значи, щом как Господ ме среща, значи Божията воля да отида. Не ме интересува, да се мога на Господ, че Господ да реши да отиде. И заговорих се с човека, той се казва, че е наш брат. И го попитах там, къде има евангелски църкви, и казвам, да се наложи, нали, и ако повярвам да почетвам, да си да се свържаме с някой, да ходи да се моли за нея. И той ми даде там координат на евангелските църкви. И по тази момент, и кое време с това, няма да ходи на тази, тя бе към добре. И така ще кажа какво се случи. Ти му казва, че няма да отидеме. Аз казвам, не е случайно си изговорих, не е случайно с една причина на тая тега, не е случайно срещу мен с едно един човек с завлечен, подговорих с него, разказах му каква е историята, той каза на всеки притесняваш се мога. Така Божията воля отиде. И баща ми, добре, не викам ти реши, ако искаш да му викайте бързо тогава, защото няма време. Махме се по телефона, отидохме там в дома и хората ме притеснени, тя не жеше на него. И аз казах, както аз съм върху вчерка и така и така. Извинявай, никога не сме се срещали, много съжаляваме, че по този повод се виждаме за първи път и да се запознаеме. Трябва ми каза, че така те е сполетяло и болестта. Много съжалявам за това. Като чух, реших, извинявай по моя воля, да взема една дрешка, занесла в църквата, да се помолят на нея, да помазнаха ти, както за да оздравееш, извинявай, ако не искаш, ако нещо не е както трябва, прости ми, нали, съжалявам, ето и една книжка, нали, съм ти донесла, ако искаш я прочети и там пише какво да правиш, нали, за да може Господ да те освободи от тая болест. И тя се разплака и каза, много, много съм щастлива, че се сетила, нали, да направиш такова за нещо за мен. Вика, ако не е нашия небесен Отец, да разчитаме на него, няма на кой. И аз благодаря на Бог, нали, че тя стигнала до това, че никой не може да излекува освен нашия небесен Отец. И вярвам, че Господ е докоснал сърцето ѝ и предлагаме като нужда, нали, да се молим за нея, Господ ви даде съвършено изцеление. Амин. И още едно свидетелство да кажа. Преди няколко дена баща ми се обади по телефона и както си говорихме, то обикновено вече ми се обажда и казва, айде да затваряме, защото се сменят и мама ми са този му съпруга, искаме да четем Библията. И аз викам, мога да се радвам по другия път, като дойде да събеседваме и благодаря на Бога и предполагам, нали, това като е нужда за моето семейство да се молим и всички да стигнат до кръста и да се покаят. Амин. Бойке, какво става с Пламена и Тоян? Пламена е в болницата, много агресивна химиотерапия и проведоха. И в понеделник, в момента е някакво друго лечение, нарастване на клетките, така го наричат. И в понеделник ще вадят от организма като клетки, 6 милиона клетки, трябва да има не засегнати от този синдром на кочки, които ще завързат и през един месец ще им правят операция. В болниците в моето момичето посещават много християни, много щастливи. Помага. Да. Ами добре, ще молим и за тях. Други нужди? Да, Стоян не е дошъл още, защото лекарът, при който грешно отиде, се разбира тази разница и ще дойде до понеделник. Другата седмица ще пристигне Стоян за изследванията, за да прегледа.
Така, ако има друга нужда, казвайте и да се изправим да се може. Да. По-силно. Тук сме с молба да се помолите за съпруга ми, Антимус, 84-та с биполярно разстройство. Да се помолим първо за тях. Първо за тях да се помолим, после общата молитва. Да ги помолим. Ами, извинявайте, но те са по-голема нужда. Голяма е нуждата. Благодаря ви, брати и сестри. Кризи и атаки, Господ да се смири над него, да го помилва, не знаеме, ние ще се молиме, Господ да подейства. Антимус. Господи, слава да бъде името ти. Отец възкресява мъртви и Сина възкресява мъртви, които се иска. Господи, пред тебе е дошъл един твой раб Антимус от Гърция. Ние те молим този човек да прегледа живота му. Каквото ти е съгрешил от малко момченце до днес, да покрие всичко със твоята кръв. Ако в неговия живот има наследствена обремененост от родители и прародители до десета рода, покрие всичко със твоята кръв. Господи, ако срещу него са изговорени клетви или заклинания, или магиосничество, или други сатанински дела, ние те молиме да отсечеш и да унищожиш демоничната връзка, да изгориш Духе Святи чрез силата на изцелението Исусово име. Молиме те, Творец и Господарю на Вселената, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво на Твоя раб Антимот през жертвата на Божия Агнец. Измамри тия бесове, които го измъчват и го тормозят. Те се вмъкнали в него в момента на смъртта на баща му. Ние те молиме, Господи, да го разбереш и да го освободиш. И като се съединяваме с Божието тяло, църквата Христова и със Святия Божий Дух, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядваме болестни духове, духове на Антихриста, които измъчвате този човек, и то особено по Рождество Христово и Възкресение Христово. Напуснете тялото му, напуснете душата му,
на последнето храмо. Отивайте там, където Бог е обрел място. Не увреждайте друга душа. Не се докосвайте до друга душа. В името на Исус напускайте. Душе свята и молиме те за смъмреш да свържеш тия дяволи, които измъчват този човек Антимо. Господи помилвай го Исусе. Възкреси го. В днешния ден ти си възкресил Лазар. Възкреси духовно и Антимо. Възкреси го Господи. Възкреси ума му. Възкреси волята му. Възкреси мозъка му. Възкреси душата му. Възкреси духа му. Защото душата му е болна. Духа му е болен. Господи, запрети на дявола да се докосва и до тялото му. В името на Исус разпръснете се, врагове на Господ Исус Христос. Напускайте и отивайте там, където Бог е предал място за вас. Господи, молиме ти, Исусе, ти умря на Голгота на кръста за такива човеци като Антимо. Молиме те, Господи, докосни го, Исусе. Молиме те, развърши го, Господи, да бъде развързан тук на земята и в небесните места. Съедини го с себе си, Господи, да бъде съединен с Твоето тяло, църквата, тук на земята и в небесните места. Слава да бъде името Ти. Твоите ръце, Отче святи и праведни, поречи Господари на Вселената, предаваме Антимусите, молиме за Твоята директна защита. Защити духа му, защити душата му, защити тялото му, Господи. Слава да бъде името Ти. Благословено да бъде името Ти. Амин. Черна птица подобна на древа. Първо летеше, после кътва. Аз не трябва, че му. Виждам една книга така и отворям. И питам, Бог това е. Новия за Евангелие се прелиства. И чувам също така. Да умила църквата си с водно умиване чрез слово. Какво? Умила църквата си с водното умиване чрез словото. Чрез словото. Ами, имате ли много да чете ли? Вие да го чете. Той може да чете. На гръцки, да, но има проблем. Чете. Ами трябва повече да чете. В самото слово Исус казва, думите, които ви говорят. Думите, които ви говорят, са дух и живот. В тези думи на Исус има дух и живот. И това откровение го повярвайте. Почвайте да четете Словото и да вярвате, че се отнася за вас. Че Исус говори на вас. На вас ви казва. Това, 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 това. Така го преди. Добре, давай. Това е майка ми. На празна клетва Бог не изпълнява, запомнете ли това. На празно магиосничество не има да стане. Както съм чувствам, много се казва, че след месеца, след месеца, след месеца, след месеца, не можем да установим какво е. Нема само това, че вие се чувствате зле. Аз като се намирам в Германия, в Франция, ни до други чувствам се свободен. Самолета минава границата над Югославия и чувствам един похлопак над България. Вие разбирате ли кой е България? Той е дух на атеизъм. И той похлопак натиска, този народ го натиска отгоре.
Така че не само един човек или друг човек. Това е Слово Божие. Както когато хвъртне връбчето и пролети лятница, така и на празна клетва Бог няма да изпълни. Магиосниците могат да правят магии. Верно, ще дойдат атаки на дяволите. Ще дойдат, тъй като правят магии, те пращат някакви дявол да те мъчат. Обаче, ако ние сме в изправност, ако четем Словото Божие, ако се молим, ще минат покрай нас, ще заминат. А ние ще се молим за вас за защита. Но да не би, да обвинявате несправедливо някой комшия или съсед или роднила или снаха или свекърва, че ти прави магия, а то не е така. А тогава какво се получава? Нали ми разбираш какво ти говори? Ако не е така. Защото маса хора, щом се разболи, пръзга за брой, прави ми магия комшиите. Абе, чакай да си е магии. То нема, тия магии нема сила, ако ние стоиме пред Бога както трябва. За защита. Не се чувства добре, мисли, че не ми прави магия. Те какви книги има вкъщи? Какви книги има вкъщи? Какви книги четеш? Много там е християнска литература, защото аз сега съм в атеистично семейство. Неща беше, когато си бъдам след един студент. Аз съм в Евангелска книга, да. Марк Ценгел, си ли си? Не, такива няма. Не знам да ви кажа, че... А опутвате се да си върху? Не, не се. Баба Ванга? Но не, не вярвам. Не, не вярвам. Учител? Учител, вестник, учител. Не, не. Дълъг? Петър Дълъг? Не. Не. По принцип, колкото 74-ти да съм в Ангелска църква, това беше 50. Студентските ми години, когато беше смислена, да, на Ангелска църква, да да бъда, да. Така ми се ръкува. Да се говори какви сега. Сега да оправиш ли да се? Това е само момента. Кажа, че 15 години ходихме по Митрата Тимотей, че да не стане само да ли ходим. После ходихме в Лаза, че имахме. После ходихме при Янан. Те бяха и в Солно цяло, да се върна. За съжаление, нашия народ не е просветен, а и свещениците си мълчат, да предупреждават на Бога. Може да кажа едно изречение, ама... Нека се молим, как ти казвате? На. Милост Господи. Благодарим Ви, че се може от всяка наша нужда да представи Господи. В името на Твоя Ежедеци. Ти знаеш състоянието, ние чухме малко, но по Тебе всичко открито. Но ти се молим, Отче Благо, защото живеем в този времена на смъртта в Тресенце. И стана пеца по всяка наша и довържа Твоите, увръжда Твоите сути. И ние се нуждаем от Твоята закрила, от Твоята сила, която добива над нас, че силата на Святия Дух и Твоите ангели да бъдат наша предна, задна, стръпва, стража и да се бъдат за нуждите на тази сестра. Ти знаеш, ако има нещо в нея на решение, гледане в ум или в умното сърце, против някои съседи или други, тя смята, че са говорили и не предполагахи са вършили нещо против нея, поред ви се да ни откриеш истината и да ги благословиш, тя да ги благославя. Амин. И това чакаш от нас, да благославя на всеки един човек, на който да се свържи за нас. Поред ви се да очистиш душата, духът и сърцето ви от тези мисли и да защитиш със силата на Святия Дух. Искато и ангел-хранител, който да... Не знам, да ви над нея
и всичко това, което е натрупано в нейното сърце и на душа, да бъде очистено и твоята благодат да изпълни сърцето с благодарност, че Господ Исус Христос е този, който разрешава проблемите с нея и се грижи за нея. Благодари за всичко, благослови през любовност, благодат за слава на твоята. Амин. Ще имаш мир на войс. Има ли нещо? Няма. Слава на Бога и на сестрите на братята, може да скъпаме, че е пътни чат да сме. Ще бъде много млада майка и може да. Ами Господ да бъде с нас. Господ и в България, и в Гърция, нема страх. Той е да се. И сили всякото да ходи Исус Христос, и какво бъде на своето гасение, да ходи, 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 има ли други нужди? Слава. Да се изправя и да се моля. Виждане Господа бъде с нас. Има и мир. Сега не може. И сега да. Слава да бъде на името ти, Господи. Ти чу нуждите на твой народ. Много са проблемите, нуждите на твоите чада, на твоите агънца, на твоите очите. Но ти си мощен и силен от всичките тия неща да ги освободиш. Ние те молим за тия бележки и този списък. Господи, прегледай го. Прегледай го и виж сърцата на всеки един от нас. Молим те това, което ти е неугодно, отстрани го. Господи, ние те молим за България. Тия проблеми, през които минава България. Това дъно, до което е достигнала, е в резултат на всичко. Нашия народ от се отстрани от теб. Ние те молим, Господи, смили се над народа ни. Амин. И подари ни мъдри управници, които да проумеят и да разберат, че българските училища е необходимо да учат. Децата да учат вероучени. Молим те за тия 125 000 наркомани в София. Смири се за тия деца, пътуват рада, Господи. Молим те, смири се, ние сме свидетели на разбързане, освободени от наркотици. Ние те молим, спаси тези деца на България, това е младеща на България, бъдещето на България. Господи, къде пътува България, смири се за нас. Слава да бъде на името ти, алилуя. Милост за болните, които са предложени, за млади и стари, за деца и за възрастни. Молим се за нашия брат Петър, Господи, развържи го от тая коварна, мултиплена склероза. Молим се за красивира и цели белия дроб. Молим се за Георги, Господи, върни го от смърт в живот. Молим се и цели Симеонка и цели щитовидната слеза. Ние ти благодарим, че нещата приемния се подобриха. Молим те за съвършено вечерение на Еле. Слава да бъде на името ти. Молим те за сестра Неджибе. Господи, укрепи здравите и силите тяхност в нейния род. Моля те да я държиш здраво и да я целиш, Господи. Помилвай нейните внуци, снахи, правнуци. Господи, държи близко до себе си. Молим те за Йосиф в Израел. Сине на милост, нека да се вдигне тая покривка, която покрива покривалото на Мойсей от главите им и да светне слънцето на правдата в Израел. Да те приемам, Господи, и да те прославя сега по възкресение Христово. Слава да бъде на името ти, смили се за твоя дом. Сине на милост, помилвай и другия Йосиф, благодарим ти, че е добре и се разхожда. Но защити и изцели съвършено сърцето му. Господи, помилвай сестра Здравка, укрепи и кръхай. Помилвай, Господи. Молим те и Антония, Господи, и нейния съпруг. Господи, моли, благослови целия им дом и род и децата им.
Молиме те за тия наши сънародници в чужбина, за Тошко. Ето имала херния, ние не знаеме тук. Господи, оперира, изцели го, пази го, помагай му. Господи, Румяна и Мишо, Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме те, Господи, за всички ония, които са искали да дойдат, но не са могли. Сега те молиме за Радослав, който е. Господи, вързан от дух на алкохол, развържи го, освободи го и цели го. Направи да се погноси от алкохола, Господи, за да не увреди здравето. Молиме те и за другия Радослав, който пак е вързан от дух на хазарт и не може да се освободи. Господи, помилвай го, слава Тебе. Благослови и третия Радослав, който търси работа. Помилвай го и помогни да си намери подходяща работа. Господи, благодарим ти за ангелто, че си е намерил работа, но те молим да го утвърдиш във работа, това в работата, да му помагаш. Благослови и Йонка, благослови и Русица, благослови и Наташа и промисли за работа, благослови Елия, промисли за работа и ми други сестри и братя, които са безработни. Благослови брат Иван и сестра Мария и нейния дом, да остане мир в този дом. Молиме те за сестра Розалия, Исусе, сине Давидов, полесва в дома на сестра Розалия, както влезна в дома на Захей. Да стане спасението на твоя дом. Сина да ми досмени се за сестра Розалия. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, молиме те, помилвай ни като личности, като домове. Исус е Сина Давидов. Молиме те за нашите поплът роднини. Привличай ги към себе си, спасявай ги, изцелявай ги. Изцели Виктор, Лида. Господи, милост за Нина, Сине Давидов, за Нора, милост Господи за тия души, помилвай ги, слава Тебе. Благословено да бъде името Ти, молиме Ти за Теодор, от Плевен, Господи, помогни му да се свести и да се опомни да дойде при Тебе, като блудния син и да изповяда. Господи, помилвай го, чуй! Господи, молбите и ви сълзите на майка му. Молиме ти за Марко. Чувай молбите, думите на майка му и ви сълзите. Боже, смили се за твоя народ. Слава да бъде на името ти. Мило за народа ни, Господи. Мило за Украина и Русия, не позволявай тие братски народи да се избиват поради безумието на управници. Молиме ти за директна намеса от небето и за спасението на Украина и на Русия. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Халелуя! Халелуя, слава Тебе, Господи! Благодариме ти, Господи, за Твоята намеса в Русия и в Украина. Благодариме ти за Твоята намеса в България. Господи, милост, погледни от небето и виж тия африкански дечица, които страдат, видло страданието на християните в Нигерия и в други страни. И слез от небето избави ги от тия врагове на християните. Защити, Господи, и християните в Северна Корея, в Китай, в Индия, където ги преследват, в Индонезия и други места. Смили се за Твоя народ, Израел. Смили се за България и дай мир в Израел, мир в България, мир в Украина и мир в Русия. Алилуя, слава на родените си. Господи, помилвай ни. Мир в домовете на християните. Господи, Сине Давидов, смили се за нас. Господи, молиме ти да прегледаш всяка бележка и всяко име, което прочетах тук в това събрание. Аз вярвам, че ти си тук с духа си и да бъде разгледана всяка устна и писмена молба на моите брати и сестри и поради ти, според твоята велика милост, според твоята велика любов към страдащия народ, Господи, молиме ти за това момченце, което беше тук на първия ред, Веселин, смили се за него, развържи го, освободи го, Господи, помилвай го, слава Тебе, милост, милост за нашия народ,
Молиме те за сестра Иванка, която е на почивка, там където е, там да остане и болката, и кашницата, и да се върне жива и здрава България. Слава Тебе, алилуя, слава Тебе, Господи. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, Отче святи и праведни, с която Твоя Син, Господ Исус Христос, ни е научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплатил в Духа Свято и Дева Мария и само човек и преразнал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и се приподясно на Отца, и пак ще дойде за слава, за съд и живи мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Божия го, Господа, живопроящия, който от Отца изхожда, когато се поклоняваме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Отче свят и праведни, благодарим Тетко, че имаме достъп до Твоя благодатен Господ, защото Той е Твоя Син, умря на Голгофския кръст и възкръсна за нашите оправдания, и разкъса завесата, която ни отделят се от Тебе, и ние имаме достъп чрез Твоята благодат. И сега ти се молим, Отче Божи, за тези люди, тези дети, представляват техните тела, те са увредени, Ти знаеш всичко, при Тебе всичко. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да е живел на земята и да не е съгрешал. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе на Голгофския кръст греховете на всеки един човек и че в Неговите рани ние сме всички изцелени. И затова ти се молим се, Отче благи, че силата на Святия Дух да действа в сърцата на тези люди, да възгориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. Духове, лукави и болестни, като починяваме тези страдания, заповядваме в името на Господ Исус Христос,
напускате тялата им. Напускате умовете им. Напускате душите им. Напускате духовете им. Напускате техните домове. И слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито дел, нито участие. Напускате това тем, отивате там, като Бог определил място за вас, не се връщате никога, не обрежете никаква друга държа. Отче святи, Твоето слово е творческо, силно, че създава всичко чрез словото си. И ти ни казваш, че само певеца, че това слово е, което лекува, казва, изпраща словото си и то ги изцерява. Изплати своето слово върху тези люди и ти да бъдат съвършенно страни за слава на Господи Исус. Благодарим за слава на ти. Съвършено здраве за слава на Господи Исус. Амин. Амин. Така, ако има видение. Да. Един от последните пъти видяхме с едно дърво, братяте. Знаеш, когато взимата гръбнетата малки го опаковат с каза, какви парцали и тръзва да ги довезат там зайци. Това беше опаковано с леки картони до короната. Короната, това е сколько голяма дърво. Короната зелената опаковано горе да бъдат тази стълна. Сега видях по време на улитата как това опаковано с пушнава се вреди. Не се махнава, не останава. Това са ли? Добре. И каквото му беше каза Йосиф. И друго се не е помощ, когато се сетиш. Аз съм написан. Панчо казва и да не губим време. А, за сестра. За старо заедно. А по време молитвата за твоя дом, виждам някаква операция, лека и вече зашиват нещо рано. Така, някога екип вижда нещо, зашиват. И за момент се мерна това нещо. Еми, нещо в дома ви се прави някаква операция. Господ работи там. Дай Боже да се измири Господ. И третото, което от сега спомен, това е, когато говореше да молеше се за Украйна и Русия. Вобре не го чувам. Владимир Путин и Русия ще пострадат за това, което вършат в Украйна. И за Украйна. Не знам. Аз усетих обаче голямо помазание, като се молих за Русия и Украйна. Това означава молете се за Русия и Украйна, защото това ще има последствия за България. Това и за целия свят. Сателитите показват стотици танкове на границата. Сателитите снимали горе. Стотици танкове на границата. Абе, те на времето бяха натрупали хиляди танкове на едно место, ама Рейган им каза, ще ги накарам да едат танкове и нещата се пробили. С тия танкове до кога ще плащат народа? Когато се моли за милост за България, значи виждам мътна вода, която ври. Матилка има в България. О, размазани са умовете на хора. Така. Мир. Мир за Русия и за Украина. Значи имаше едни стихове, които няма да ги цитирам точно, но съдържанието е следното. Князете на народите се събират, за да замислят скверни дела. Ще има войни тук и там, и глад, и трусове. Така че си изпълнява Божието слово. И за дрехите. Когато се молихме, виждаме един беловлас свещенослужител с бели дрехи. Искам да благодаря на Бога за това, че ме пази, през седмицата ме запази при единиците и винаги ме пази. Благодаря много за това, което прави за мен, за семейството ми, за близките ми, за всички. Благодаря ви. Така, друг, има ли? Ще чакаме. Кажи, брат. Аз искам, брат, да ти пожелая, както ти пожелая. Мисля на Добре с тебе и дори да си извън България и чужбина да си няма значение. Да се реши твоя проблем.
себе да бъде. Бог да благослови семейството и децата и правнуци. Амин. През тия празници всички да бъдете благословени. Утре радостен празник. Излизайте утре. Отивайте на църква. Канете други хора да излезнат. Може ли това в такива празници да си седим вкъщи? И Господ ще види, че народа се весели. Той иска да се веселим по празниците и да ни пази, защото винаги по празниците на България има големи шамари. Спомнете си преди 10 години, преди Великден, децата, 12 деца загинаха в реката Лин. И когато народа да празнува и да се радва, налага се да сме в траур. Защо? Така пише в пророк Осия. Ще направя празниците ви на тъжовни дни, т.е. на траурни дни. Ще направя, защото ме забравихте и ме изоставихте. Той говори за Израел, това се говори, това означава и за целия свят. Да се молиме да ни опази през тия дни празничи и народа да се весели, да може да излиза на църква да отиде, да си спомним за Възкресението Христово, за Неговата смърт и така нататък. Добре, брат Димитре, заповядай. Много се радвам, че сме заедно. Да дадем слава на нашия Бог, да му се покорим. Започваме да разглеждаме първото послание на апостол Павел към Тимотей. Павел, апостол Исус Христов, по заповед на Бога, нашия Спасител, и на Христос Исус, нашата надежда, до Тимотея, истинското ми чадо във вярата, благодат, милост и мир от Бога Отца и от Христа Исуса, нашия Господ. Както те молих, когато отивах в Македония, да останеш в Ефес, за да заръчиш на някой да не предават друго учение, нито да внимават на басни безконечни родословия, които спомагат повече за препирни, а не за Божията спасителна наредба чрез вяра. Така прави и сега. А целта на това заръчване е чисто сърдечна любов от добра съвест и нелицедерна вяра. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш небесен, благодарим ти за словото, което си ни дал и да се получаваме от него. Молим ли си ти да ни разкриваш словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да ни даваш мъдростта и силата на Духът си, да го изпълняваме в нашия живот, за да бъдем не само слушатели, но изпълнители на Твоето Слово, а това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да бъдем послушни и да вършим Твоята воля. И това е нашето желание. Не знаем, че сами нищо не можем да направим, но Ти си всемогъщият Бог и Ти всичко можеш. И Ти си ми обещал, Господ Исусе, че няма да ни оставиш сами. Ще изпратиш Духът си върху всеки един от нас, за да ни наставлява, назидава, да ни изобличава. Да растем в вярата, да растем в познаването на Господ Исус Христос и ти се молим да ни изпълваш Духът си, това, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. Молим да се
да благословиш нуждите на светините си. Ние ти се молим за болните, слабите, немощните. Молим се и за тези, които са искри, да ги помним в нашите молитви. Често пъти ние забравяме за тях, Отче Благо. Молим ти се да ни простиш. Обещаваме, а не изпълняваме. Затова ние ти се молим да ни дадеш мъдрост, да ни напомниш чрез Духът си в нашето ум, да изпълняваме своите обещания и да вършим това, което бъде за прослава на Твоето име. Благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за слава на Твоето име. Благодарим Ти за всичко. Слава ни до Ти. Амин. Тебе. Четири послания апостол Павел пише директно на отделни личности и три от тях са за тези, които са негови сътрудници. Учените ги наричат пастерски послания, защото апостол се занимава именно с тези, които се трудят в църквата, благовестители и тези, на които той е дал известни нареждания, какво да правят в църквата. Казва как да се обхождат, каква да бъде животът на тези люди, които Господ е призвал да бъдат благовестители. И това е първото послание, което апостол отправя към Тимотей. Тимотей е роден в Кирикия, Дербия и Листра, близо до в тази област, която е роден и апостол Павел. Неговият дом е Дербия дом. Той израствал в Дербия дом. Бабата Луида, вярваща, майката също. И апостолът си спомня за него и казва: и ти познаваш писанията още от детинство, защото си израсла в такъв дом. Това е голямата привилегия, която имат много вярващи, да израстат в такъв дом. И аз имам тази привилегия. Аз съм от малък първото слушане, словото. Аз от вече 80 години се слушам словото и го чета. Баща ми имаше голяма памет. Някой път вечер, като не водих молитва, и си припомни някой псалом и си го каже целият псалом на Исус и си продължава. И това е голямата привилегия. Именно такава привилегия имали Тимотей. Неговият баща обаче е бил грък, не еврей. Именно, понеже апостол при първото отиване в Листра, първото негово пътуване, той се запознава с Тимотей. При второто негово пътуване, вече църквата в Листра дава много добро свидетелство за Тимотей, за неговата вяра, и той пожелава да го води вече със себе си, да не бъде негов сътрудник. И тук е свободата в Христа. Понеже апостол, като посещава градовете, първото му посещение в синагогата между евреите, а за Тимотей се знае, че баща му е грък и не е бил обрязан, а трябва да общува с евреите. Евреите не общува с необрязани хора. И за да може да бъде пълноценен сътрудник на апостол Павел, той го обрязва. И така, апостолът пише това свое първо послание към Тимотей в 58 година. Какво е свидетелството, което апостол Павел дава за Тимотей? Възлюбено чадо във вярата. Споменай го на два пъти това.
и в своите послания и към коринтяните, и в своите първото и второ послание, той говори именно с тая възхита от това общуване, с тая вярата, която имат двамата, че апостол си спомня, че и той е израснал в вярващ дом, където познава много добре писанията, и Тимотей е бил в същото познаване на писанията. Но той не е само възлюбен учител, но съработник. Така се дослова апостола да го съработник от Господа. И в посланието към филипяните и към посланието към римните, той говори ми, че Тимотей е не съработник, работи заедно с него в благовестието. Но той е по едно време и затворник. И може би този затворник в Рим и там е бил заедно с апостол Павел. Така в посланието към евреите, 13 глава, 21 стих, апостолът съобщава, че Тимотей е пуснат, излиза от затвора и той ще ги посети заедно с тях. Те ще научат какво е пък и положението на апостол Павел. Възлюбен чадо в вярата, брат Тимотей, съработник и затворник. Това е свидетелството, което апостол Павел дава за Тимотей. Изнад него изпраща твоето послание. Апостолът следва римския образец на кореспонденция. Първото нещо е кой пише и второто е на кого се пише. Ние опълноценно накрая даваме адреса или нещо поздравление при те римските писания. Най-напред се съобщава кой пише това писмо и след това на кого се пише. Именно така започва. Павел, апостол Исус Христов. Той пише писмото. И апостолът обръща винаги внимание на тези, които пише, че той е апостол. Но той е апостол не от себе си. Сега има много апостоли, които се обявяват за апостоли. Апостол, Павел казва, апостол по заповед на Бога Отца. Не се обявява сам, че е апостол. Апостол по заповед на Бога Отца. Именно ние виждаме това в дела на апостолите, което Бог се открива на Павел Савел, който пътува за Дамаск, но той открива там и на Анания, че той е призван от Бога и той трябва да се среща с него, да бъде изцерен и очите му и да бъде настанен в вярата. Апостол по заповед на Бога Отца. И какво става? И на Исус Христос. И тук апостол Павел дава няколко характерни дейности, които върши Христос. Исус Христос, нашият Господ, нашият Спасител, нашата надежда. Именно от Той е Христос и Бог Отец, аз съм назначен за апостол, не от някой друг. Исус Христос е нашият Господ. Исус Христос е нашият Спасител. Исус Христос е нашата надежда. За какво се надявате вие? За какво се надявате за Христос? Че живеете и ще оздравим царството си. И църквата казва, ела Господ Исус. Не ожидаме, не го отидваме. Това е нашата надежда.
И тук апостол каза, истинското чадо на вярата. Това е, до него се пише, до Тимотей, което е истинско чадо в вярата. И какво желая? И какво ни дава? И какво пожелава апостолът на Тимотей? Благодат, милост и мир. За да бъдем християни, да живеем християнски живот, ние се нуждаем от Божията благодат. И до толкова, доколкото Божията благодат е в нас, до толкова сме християни. Защото Христос казва, без мене нищо не може да направите. А в благодата чрез Господ Исус Христос ще дойде с теб. И затова апостол казва, благодат, милост и мир от Бога Отца и от Господ Исус Христос да бъде върху тебе. Това е чудесно пожелание. И това е именно, от което всеки един човек се нуждае, а най-много християните. Мир с Бога, Божията милост в нашия живот и Божията благодат да ни изпълва винаги. Ни се нуждаем от тези неща и апостолът ги пожелава да бъдат върху Тимотей. И когато ни четем това слово, то се отнася, че Господ чрез Исус Христос е дал благодат за нас. И апостол иска и ние да имаме тази благодат и тази милост и онова, което Бог върши. Благодата дойдена чрез Исуса Христа, милостта е изява на Божията любов към нашите нужди. И в резултат на нашата вяра, Бог изпълва сърцата ни със своят мир. И това е нуждата, която ни трябва да търсим и да бъдем изпълнени чрез Божията благодат, с Божият мир и Божията милост винаги да бъде с нас. И от третия стих апостол почва да дава наставление как да действа в църквата в Ефес, защото той е останал в Ефес. Апостолът заминава за Македония, но остава Тимотей в църквата да ръководи църквата и му дава наставление. Да се пази и да противодейства в Ефес на учение, които са лъжливи. Кои са тези учения? Още в началото, в първи век, вече започват да се вмъкват вътре учения от учители, които искат да примирят или да вмъкнат вътре постиженията на гръцката философия и онова, което Бог ни дава чрез благодата на Господ Исус Христос. Апостол Йоан, цялите трите му негови послания са именно за това противодействие на този гностицизъм, което е окултно учение. Сега сме века на окултизма, вече се шири навсякъде. Това е, че гръцката философия приема логос, но той е, като там му дава името Демиург. Той е той устройва всичко. Той е като майстор-строител, който устройва цялата вселена. Апостолът говори, че Христос е логоса, т.е. Словото, но няма никакво общо между онова, което гръцките философи приемат и това, което Бог ни дава в Евангелието.
И тук се вмъкват именно тези лъжи учения, за които апостол предупреждава да внимава и да изобличава други учения, други учители. Защото въпреки тези старания на Тимотей и на други, много се вмъкнат в благовестието от тези лъжи учители. И това е, че понеже Бог е чист дух, телото е нещо нечисто и затова Божия дух не може да се въплъщава. Исус не се е въплътил. Логосът е светлина и той няма нищо общо с телото и затова казва, че имаме едно призрачно. Ние виждаме телото на Исуса, но не е това, което виждаме. Защото същността не, няма действително въплъщаване. Именно това критикува апостол Йоан в своето първо послание, второ да казва, който не изповядва, че Исус е дошъл в плът, то е антихрист. Защото ако Исус не е дошъл в плът, не е наш изкупител. Той е нашият изкупител, но такъв какъвто е сме ние, такъв е и той. Другото изкривяване е, че телото е нечисто. Дори се достига до там, че телото било създадено от Сатана, а духът създаден от Бога. Това е така наречения дуализъм, който се върху, ако си спомнете за богомилите, които приемат именно точно това. Но това се вмъква и в църквата, аскетизма. Телото трябва да се измъчва, трябва да се тормози, за да може да не ни влияе. Именно при такива, някои от вас може да се слушали за тъй Симеон Стълпник, свети Симеон Стълпник, той си изграждал стълб из тръча и горе да не може да общува тук долу. Но един път дори се вързал с верига да не може да общува с другите хора. И тогава се наложило антиохийския епископ да го посети и му каза, защо така? Волята, духът трябва да лъде. Колко се къци се вързал с верига, за камъка, твоята мисъл може да отиде съвсем другаде. Не е въпросът да се вържеш с верига и той тогава се отвързал. Именно това е такава аскетизъм. Телото трябва да се измъчва, да не ни влияе. Но ние може да го измъчваме, да го вържиме, да не едем, да постим и същевременно нашите мисли да бъде съвсем отвлечена към други неща. Именно тия учители, които са искали да нахлуват вътре в църквата, за тях говори апостол Павел на Тимотей да внимава. Казва, заръчвам, как оставих ти в Ефес, като ти заръчах преди да тръгна за Македония и сега му напомня в посланието, на някой да не предават друго учение. Именно тези друго учения се вмъкват. Тук, то се шири сега в някои вярващи, които каза, че грехът на Адам и Ева, че ще има сексуално общуване. Това е грехът. Аз съм го чувал много от много люди. Викам, вие имате крива представа за това, което Бог е направил. Христос каза, че ги направил мъж и жена. Да общуват помежду си. А това не е осквернявано. Защото, когато четем, и в Стария Завет, и в Новия Завет Господ иска да размишляваме защо се пише така и какво се казва с това, което се пише. И затова, когато четете Словото Божие, размишлявайте какво се казва, защо се казва, как го казва и каква е целта на това, което се казва. Това е заповед от Бога Отец. Не само да четем, да размишляваме.
И заповедта е дадена в Стария Завет още. Първата глава на книгата Исус Лавин. И 8 стих там четем. Тая книга на закона да не се отдалечава от тебе. И какво каза? Да четеш? Не. Да размишляваш върху нея деня и нощя. За да имаш успех. Да размишляваш. Бог иска да размишляваме. Като размишляваме върху Неговото Слово, даваме възможност на Свят Дух да действа по вътре. Ако не размишляваме, няма кой да, как да получаваме тези истини, които Святия Дух иска да ни разкрива. Но това е в Новия Завет. Второто послание на апостол Павел, апостол му казва, второто послание, втора глава, 7 стих, казва: размишлявай върху това, което ти казвам, и Господ ще ти открие и други неща. Значи, като размишляваме, Господ ще ни открива. И така, да не предава друго учение. И затова Бог е създал мъжете и жената и знаете ли какво? Благословението е преди грехът. Грехопадението става след благословението. И каза, но това е първото нещо, което Бог като дава на хора. Благослови ги. Създаде ги, благослови ги. И казва, размножавайте се, владейте земята. Обладайте. А грехът е след това. Така че мъкване други учения, които са противоречие на това, което Бог е начертал. И сега, само християнството ни казва, защо Бог е създал човекът мъж и жена. Мъжът и жената са продължение на творческата воля на Бога. Бог създаде първата двойка и чрез тях почва да продължава да сътворява граждани за своето царство. И най-доброто място за създаване и възпитаване и възрастяване на гражданите на Божието царство е семейството. И затова Бог го е създал. Така че не можем да вмъкваме неща, които не са в истината на Божието творение. И така, апостолът още тогава внимавай за тези учители, които се вмъкват вътре и искат да принесат тези лъжи учения. Така да той ги казва други учения. Нито да внимават на безконечни родословия. То той е отгоне, казва това само се допринася за предирня и за нищо друго. Защо? Каква е целта, която преследва Бог чрез своето слово тези наставления? А Божията спасителна наредба. Каква е? Чрез вяра да се спасят людите. Не чрез нещо правене от нас. Чрез вяра да се спасят. Това е Божията спасителна наредба. Именно тези лъжеучения, тези вмъквания на други тенденции не допринасят за това нещо. А те отбиват. И каква е целта, казва апостолът? Това ти заръчвам. Целта е чисто сърдечна любов от добра съвест и нелицемерна вяра. Хубаво, нали? И аз повтарях няколко пъти да го запомня. Чисто сърдечна любов от добра съвест и нелицемерна вяра. Научете го, Исус. Това е пожеланието и това е, което апостол каза. Това е целта на благовестието. Да има чисто сърдечна любов към всички. Добра съвест, защото има и недобра съвест. Това е едно от определенията, които апостол дава за съвестта. Добра съвест. И след това
същото послание, 4 глава, 4 стих казва, че има прегоряла съвест. Прегорялата съвест не може да различава кое е добро, кое е зло. И затова що се тормозите сега и се възмущавате, че хората толкова зли направили, казва и не се извинявате ни. За какво да се извиняват? Той си правил добро за него. За доброто извиняваш ли се? Но че те са ощетил, но и какво е вина на той? Че ти се ощетяваш, той си правил добро за себе си. Та е неговата съвест. И за какво да се извинява? Апостол каза, че това е прегоряла съвест. Не различава добро от зло. И още едно определение дава апостол за съвестта. И това е в посланието към Тит. Осквернена съвест. Кое е свято, кое не е свято, не се знае. Тема всички едно. А тук каза апостол, добра съвест. Съвест, която е дадена от Бога, която различава доброто от злото, която различава кое е свято, кое не е свято. И е добра съвест. Нелицемерна вера, нелицемерна вера. Значи има лицемерна вера. Щом апостолът определя нелицемерна, значи има лицемерна вера. Представяме си, че сме вярващи, ама не сме. И така, запомните ли го? Чисто сърдечна любов, добра съвест, нелицемерна вера. Това трябва да бъде ние. Нашия живот да се постига тези пожелания, които апостолът отправя. Бог да ни благослови. Да се пазим от лъжеучени, лъжеучители. Същото онова, което помага за вяра за благовестието е спасени чрез вяра, а Спасителят е Христос, не друг. А в вашия живот да има чисто сърдечна любов, добра съвест, нелицемерна вяра. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкрива чрез Словото си. И ти се молим, че благи чрез действието на Святия Дух да вселяваш дълбоко в сърцата Твоето Слово, което да расте и да дава плод за вечен живот. Ние живеем именно тези благословения, тези пожелания, които ти дава чрез апостол Павел на неговият сътрудник и верен работник. Да бъдат и в нас, да имаме чисто сърдечна вера, добра съвест и вяра в Господ Исус Христос. Благодарим ти, сърци, слава ми. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица. Да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна, Христовата църква по целия свят. Амин. Бог да ни бъде. Амин.